Май 2003 година, декември 2010, Северна Вирджиния, САЩ. Така ли наистина приключва всичко? Не с гръм и трясък, а с щракване. 10 часов полет, едноседмичен задължителен отпуск, потупване по рамото и празно, сиво бюро под безмилостната светлина на луминесцентните лампи. Ало, скоро ще ти намерим отделен кабинет, казва ми Сюзан, без да ме поглежда в очите. Звезда, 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 ало, дните отминават и кабинетът остава все така химеричен, както и новите ми задачи. Съчувствени погледи, шепоти около машината за кафе. Те не знаят кой съм, всеки от тях е по-млад от мен, но слуховете ме предшестват. Аз съм старият полеви агент, изтеглен обратно от дома, защото вече е неспособен да взема трудните решения, налагани от войната, защото няма качества за Афганистан. Това не ме очудва. Всички ние сме шпиони. Какво друго притежаваме освен своите слухове, своите полуистини, своите фрагменти, извадени от контекста? Единствените познати лица сред колегите ми са онези, които са се издигнали. Които са приели новите приоритети и променените съюзи. Които винаги са се справяли по-добре в крайградските си къщи, отколкото сред сенките. Чиято цел още от самото начало са били работните закуски с президентски съветници и работните вечери с посланици. Те не ме интересуваха на времето, не ме интересуват и сега. Въпреки това чинно се отбиват край мен, очите им се плъзгат по чистото ми бюро, докато избягват моите, а пръстите им барабанят по празната пластмасова кутия за входящата ми поща. Ало, опитът ти ще е безценен тук, казват, докато пресмятат на ум още колко години остават, докато могат да ме изритат в пенсия. Някой споменава за връзки в частна компания, действаща в Ирак. Вече всичко е приватизирано. Контрактори. Полева работа и големи пари. Ало, опитът ти ще е безценен там. Но аз все не се наканвам да кандидатствам. Сутрин едва успявам да стана и да повлека крака след поредните 12 часа уиски и тежък, предизвикан от хапчета сън. Дори не поглеждам към басейна, докато шофирам за работа. Може би вече дори съм забравил да плувам, защото Бог ми е свидетел, че съм се насилил да забравя всичко друго. Сънищата са престанали да ме посещават всяка нощ. Дори кошмарите, от които по-рано се събуждах потен, с изритани на топка чершафи, опипващ трескаво гърдите си за въображаеми дупки от куршуми, счупени кости, стеена тъга. Те ми липсват. Когато изобщо сънувам, виждам планини. Безкрайни панорами от чакъл и треви, сини небеса, заснежени върхове и пътища, които не водят за никъде, освен все по-далеч в пустоштире за пренасянета. Събуждам се, обзет от неудържимото желание да поема по тях. Така минават дните, нощите. Безкрайните мигове се превръщат в седмици, а после и в години. Монотонното бучене на магистралата неотлъчно ме следва като шум в ушите. Когато Абу Граиб гръмва и стои в заглавията около месец, най-сетне получавам своя кабинет. Нито дума обяснение, нищо. Но това е реабилитация. Едва доловим шепот. Жест на помирение или подкуп. Така ми се ще да го тълкувам. Сякаш не са били напълно сигурни в мен. Но всъщност е точно обратното. Те винаги са били сигурни, винаги са знаели. Кой освен най-непоколебимо лоялните още би стоял тук? Президентите се сменят и като естествено следствие организацията се тресе, докато всичко не падне точно на същото място, където си е било от самото начало. Не, и това не е вярно. Нещата се развиват. Лудостта най-сетне се вдига като облак от пара и ни връща към рационалното, към реалната политика. Евангелските проповеди приключват и ние сядаме и четем в Washington Post за онова, което сами сме създали. Една алтернативна, частна, насочена към печалбата военна машина. Безкрайно поле за предприемачество. Мащабите са шокиращи дори и за нас, а ние сме в тире за пренасяне решни, ние би трябвало да знаем. Звезда, звезда, звезда. Бавно се връщам към басейна, бавно се научавам да плувам отново. Дължина след дължина, докато накрая вече не ги броя, докато ръцете ми не отмаляват до толкова, че едва вдигам дистанционното на плазмения телевизор в своя апартамент, мебелиран като ефтина хотелска стая чак до последния детайл. Бавно, едва забележимо заменям уискито с чай, а приспивателните хапчета с 5 серии по 20 лицеви опори върху мекия мокет в спалнята. 12-те часата по забвение с 7 часа накъсан от кошмарите сън, тъга и немощна, неуверена версия на живот. Докато накрая не преставам да пия съвсем. Дори и кафе.
Лендли, плувният басейн и вечерните срещи при анонимните алкохолици в депресиращи, бледо осветени класни стаи. Не разполагам с кой знае какво друго. Вечер гледам кабел на телевизия и ям храна за вкъщи. Избутвам поредния ден. Това е останало от живота ми. Не е много. Всъщност не е почти нищо. Нося дамаск с себе си в медальона, подарен ми от теб, който виси на врата ми. И за секунда не се разделям с него. Там е всичко, от което бягам. Всичко, което съм жертвал и изоставил. Той ме изпълва с празнота. Всеки петък претърсвам нашите бази с данни за името на дъщеря ни. Стискам медальона в дланта си, докато то се превърта през безкрайните списъци. И мълвя единствената молитва, която имам, единственото нещо, което още е от значение за мен. Всемогъщи Боже, нека броят на съвпаденията бъде нула. Звезда, звезда, звезда. Седмица преди Коледа е. Купил съм примигващи електрически лампички, които да окача на балкона си в неловка имитация на нормалност. Картонената кутия е голяма, но много лека и аз я държа в едната ръка, докато с другата ровя в джоба си заключа от колата в сивкавия, вечен здрач на подземния паркинг на мола. Стъпките ми върху бетона ехтят. До моята Мазда стои мъж. Десетки дълбоко вкоренени импулси се стрелват по нервите, по гръбнака ми и започват да се множат. Десетки противоречиви рефлекси на насилие и на бягство. Мъжът се обръща към мен, изправя се и се протяга така, сякаш е изтръпнал от чакане. Това е непринудено движение, жест на някой, който иска да ти покаже, че няма от какво да се боиш. Чувам как ехото от стъпките ми се забавя и спирам. На 20 метра от колата. Остава само шумоленето на гигантските вентилатори. Едва доловимият звук на трафика отвън. Крехко равновесие, заплашващо всеки миг да се преобърне. Мъжът застава неподвижно и безкрайно бавно обръща към мен разтворените си длани, вековечен израз на мир и добри намерения. Но едва когато прави няколко къси крачки към мен, успявам да различа кой е. 25 години променящи се съюзи не са го заличили от паметта ми. Мустаците му са по-къси, лицето, набръчкано и остаряло. Но не външността го издава, а споменът, с която тази външност е свързана. Споменът е както връзката, така и контекстът. «Алло, салам алейкум», казва той. Прокашлям се и вадя ключовете от джоба си. Алармата изписуква и вратите се отключват. «Алло, алейкум, салам». Сядаме в колата, двама остарели шпиони в японска кола на паркинга на американски мол в един отдръпващ се от нас свят, в едно непредсказуемо настояще, в което не знаем как да се впишем. Отначало не казваме нищо, дори не се и поглеждаме. Просто седим. Накрая на мен се пада да започна първи. «Алло, как ме откри?» Питам аз на арабски. Той ми хвърля кос, леко разочарован поглед. «Алло, как съм те открил? От доста време съм в щатите. Имам контакти. Знаеш как става в нашите среди. Щом искаш да намериш някого, го намираш. Чувствам се глупаво, задето съм задал този въпрос. Обидил съм го, подлагайки на съмнение способностите му, останките от живот, който вече не може да води. Алло е, променям темата, значи, сега живееш тук. Алло, усетих на къде духа вятърът. Още след 11 септември. Беше само въпрос на време. А и отношението на колегите ти започна да се променя. Алло, и с какво се занимаваш? Той се усмихва накриво и се обляга назад. Алло, преподавам арабски в един колеж. Жена ми пак си е медицинска сестра. Замлъква за миг и поклаща глава, явно не много доволен от тази част на новия си живот. Накрая свива рамене. Сега е американка и изглежда, това и харесва. Бързо се приспособи. Това е американската мечта, нали? Усилена работа, две коли, малка къща в Милърсвил. Нова усмивка, иронична, но не примирена или горчива. Усмивка на някого, отдавна разбрал безсмислеността на това да се бориш с течението, да питаш за причини, да се оплакваш, че светът се е променил. Усмивка на беженец. Алло, нещата се развиха не както очаквахме, казвам. Всичко се разви различно. Алло, да, дълго време мина от Стокхолм насам. Идваме си на думата. На действителния повод да ме открие, а това трябва да е било по-трудно, отколкото му се иска да покаже. Алло, 25 години, кимвам. А все едно беше вчера. Алло, помниш ли, че преди срещата поиска нещо от мен? Да направя една проверка. Като услуга. Между колеги. Алло, разбира се. Пулсът ми се е ускорил двойно над своя нормален ритъм. Опитвам да преглътна, но в устата ми няма слюнка.
Алло беше смело, но и рисковано. Да се свържеш с някого, когато не познаваш. Да добавиш лично запитване към официална задача. Рядко се случва. Нали? Мъжът се обръща и ме поглежда право в очите. Човек, който постъпва така, е или напълно невеж, или иска да се залъже. Съгласен ли си? Алло, какво искаш да кажеш? Той леко поклаща глава. Изглежда стар, уморен. Алло, ти не си невеж. Имаше своите подозрения. Основателни подозрения. И знаеше, че аз никога няма да мога да ги потвърдя. Че нещата не работят по този начин. Че ще ти дам празен отговор. Който не е нито истина, нито лъжа. И все пак попита. Попита кой е убил приятелката ти, майката на твоята дъщеря. Попита мен, без дори да знаеш кой съм. Алло, бях отчаян, изричам предпазливо. Готов на всякаква постъпка. С ново поклащане на глава той откопчава раницата си и вади отвътре бежова папка. Закрепва я върху коленете си. Аз стискам клепачи, усещайки как кръвта блъска в слепоочията ми. Алло, ти ме попита, защото знаеше, че отговорът ми ще бъде празен. Че ще можеш да го тълкуваш както си пожелаеш. Да избереш единия от двата пътя. Лъжа или истина. И избра пътя на най-малкото съпротивление. Кой съм аз, та да те съдя за това? Не казвам нищо. Трудно ми е дори да дишам. Алло, и може би трябваше да оставя нещата така. Каква полза да ровим в миналото? Толкова време измина. Но този живот ни превърна в обикновени инструменти. Постоянно готови да реагираме на онова, които те решат да споделят с нас. Да сменяме страни, идеологии, методи. Кимвам, все още съм с затворени очи. Разлика няма. Всички сме едни и същи. Алло, и ето че накрая всичко приключи. И за двама ни. Животът, какъвто си го представяхме. Защо тогава да не спрем и да се лъжим? Той вдига папката и я поставя в скута ми. Тя е съвсем лека. Истината почти не тежи. Не отварям клепачи, докато не чувам захлопването на вратата и стъпките, отдалечаващи се през пустия паркинг. Няма нужда да отварям папката. Вече знам какво има вътре. 20 декември 2013 година. Париж, Франция. Махмуд бе абсолютно сигурен. Обръщайки се през рамо, бе мярнал за секунда русата жена от брюкселското летище. Тя крачеше спокойно сред пътниците на 20-на метра зад тях. Сега, уловил Клара под ръка, той бързо я поведе далеч от перона. Край входа за централния терминал имаше табела с стрелка към касетките за багаж. Един етаж по-надолу. До колите под найем. Той усети как адреналинът нахлува в кръвта му, но положи усилие да не се издаде, че е усетил своите преследвачи. Алло, как плати за билетите за влака? Прошепна на Клара. Алло, ами. С дебитната си карта, мисля. Алло, по дяволите. Трябваше да те предупредя. Те явно могат да засичат всяко наше движение. Видали са картовата операция и са се качили на същия влак. Клара кимна мълчаливо. Не изглеждаше изплашена, само съсредоточена. Алло, утепли е телефонът, който ти дадох в Брюксел? Попита я Махмуд. След като Клара се бе върнала с билетите, той бе купил два евтини предплатени телефона, за да могат да поддържат връзка, ако се наложи да се разделят. Алло, да, в чантата ми е. Алло, добре. Той я погледна право в очите. Ще се наложи да поемем огромен риск. Мисля, че единственият ни шанс е да се движим по-отделно. Алло, разбирам, отвърна невъзмутимо тя. Още през първите седмици на военното си обучение Махмуд бе открил, че никога не се знае как даден човек ще реагира в критична ситуация. Мнозина ставаха неразумни, ирационални, губеха самоконтрол. Хора, които наглед ти се струваха родени лидери, изведнъж се парализираха. А при други стресът само усилваше спокойствие за пренасене вие той концентрацията. По някакъв начин той винаги бе знаел, че с Клара няма за какво да се притеснява. И все пак сегашното и поведение го облегчи и дори трогна. Алло, разписката от касетката за багаж. Алло, в портмонето ми е. Алло, добре. Ето какво ще направим. Отиваме до стоянката за таксита, сякаш нищо не се е случило. Ако има хора, изчакваме кротко реда си. Щом хванем такси, ти се качваш първо от към задната седалка и веднага се измъкваш през другата врата. Ясно? Алло, ясно. Клара преглътна и очите и се стрелнаха неспокойно наоколо. Алло, аз ще отпътувам с таксито, за да подмамя преследвачите ни.
Ти ще се притаиш за известно време, а после, ако имаш късмет, ще изпразниш касетката и ще вземеш метрото, все едно накъде, само да е по-далеч от тук. Аз ще ти се обадя след няколко часа и ще се срещнем отново. Ало, ако не успея да се откъсна от тях, тогава какво? Ало, ще измислим нещо. Но за сега това е планът. Друго не ми идва на ум. Ало, ако някога пак поискам да пътувам с теб, напомни ми да не го правя, става ли? Махмуд спря и се обърна към нея. Улови лицето и в длани я притегли към себе си, като се престори, че я целува нежно по бузата. Ало, ще успееш, Клара, прошепна. Ще се справим заедно. Какво обичаше да казва дядо ти? Скала и сол? От това си направена, нали? Почти бяха стигнали до стоянката на такситата. Махмуд усети как пулсът му все повече се ускорява. Следващият момент щеше да реши всичко. Ало, очакай, каза на Клара. Свали раницата от гърба си, наведе се и взе дарови из нея, като същевременно се озърташе крадешком. Русата жена ги следваше от разстояние, описвайки широка дъга. Край от срещната стена Махмуд видя мъж на около 35, който се движеше по сходен начин. Видът му също го издаваше. Спортен тип, с широк панталон и скиорска грейка. Сак в рука и хендсфри на ухото. Най-вероятно американец. Значи бяха поне двама. В момента не можеше да забележи други. Ало, най-малко са двама, промълви той, без да поглежда към Клара. Руса жена с конска опашка и тъмно-синьо пухено яке. Мъжът носи червеникава грейка и шапка с козирка. И двамата имат хендсфри на ушите. Престори се, че се протягаш, докато аз търся нещо в раницата. Клара се подчини. Разкърши ръце и рамене и използва възможността да огледа терминала. Ало, виждам ги, каза. Познавам жената. Беше в моя апартамент. Гласът ти бе напрегнат, лицето й стана изопнато и оплашено. Ало, концентрирай се, Клара, прошепна Махмуд. Всичко опира до техниката. Няма място за емоции. Никакви чувства. Влизаш в таксито и се измъкваш от него. Такъв е планът. Тя стисна зъби и кимна разбиращо. Ало, добре. Да действаме, рече Махмуд и се изправи. С уверени стъпки двамата приближиха най-близкото такси. Помниш какво да правиш, нали? Ало, не се тревожи. Свърши своята част, аз ще свърша моята. Той отвори вратата пред нея и тя се шмугна в купето. Плъзна се по протритата и напукана кожа на задната седалка, отвори другата врата и леко приведена се измъкна на улицата. Дори не се обърна, за да го погледне. Ало, към лувъра, каза Махмуд на шофьора. Това бе единственото, за което успя да се сети. Шофьорът се обърна и го погледна озадачено, явно объркан от поведението на спътничката му, която клечеше край задната лява гума. Карай! По-бързо! Подвикна Махмуд още веднъж на английски. Шофьорът сви рамене и включи на скорост, вливайки се в парижкия трафик. Махмуд се обърна назад и успя да види как мъжът с скиорската грейка скача в малък тъмносин Volkswagen Golf, който навярно го бе очаквал наблизо. Значи са повече от двама, мина му през ума. Русата жена се бе изправила на стоянката за таксита с пръст, притиснат към слушалката на ухото. По нищо не личеше да е забелязала маневрата на Клара, и ако наистина бе така, планът можеше и да успее. 20 декември 2013 година, Париж, Франция. Клара се промъкваше приведена по край редицата от таксита, докато не прецени, че вече трябва да е извън полезрението на преследвачите. С крайчеца на окото си тя забеляза мъжа с грейката да притичва към отсрещния тротуар и се притаи между две паркирани коли. Сърцето й биеше до пръсване. По улицата се зададе тъмносин голф. Мъжът се метна на предната седалка и автомобилът отново набра скорост, впускайки се подир таксито на Махмуд. Клара внимателно надникна от скривалището си. Конската опашка още стоеше пред страничния вход на гарата и явно говореше с някого по своето хендсфри, като същевременно оглеждаше обстановката. Определено бе същата жена, която бе видяла да излиза от входа на кооперацията й. Усети, че и се гади, в гърлото й се надигна горчива жлъч. Отколко ли време я шпионираха? Положи усилие да се овладее, да контролира дишането си, дълбоко и равномерно. Да зареже всички ненужни мисли и емоции. Знаеше, че трябва да се върне обратно на гарата и да намери път до касетките за багаж. Все още леко приведена, тя тръгна надолу по улицата под прикритието на автомобилите. Когато стигна до ъгъла на сградата, хвърли поглед назад по продължение на тротуара.
Конската опашка беше изчезнала. Клара извади от чантата си червена плетена шапка и я нахлупи до ушите си, като натъпка под нея тъмната си коса. Щом приключи с това, свали тъмно-синьото пълто от гърба си и потрепервайки леко, го приметна върху чантата. Студът в Париж бе също толкова хъплив, колкото и в Брюксел, а сивата жилетка, която и бе струвала цяло състояние в Антверпен, не бе направена с идеята да топли. И все пак това не й попречи да промени външността си, доколкото е възможно. Клара събра цялото си самообладание и се опъти към главния вход. През него се бе устремил обичайният петъчен пътнически поток и тя направи всичко възможно да се слее с тълпата. Следвайки табелите към касетките за багаж, взе ескалатора за долното ниво. За да стигне обаче до тях, трябваше първо да премине през проверка за сигурност. Целият багаж минаваше през рентген под погледа на мрачен полицай. Отпред се бе образувала малка опашка. Когато дойде нейният ред, Клара постави чантата и пълтото си върху лентата. «Ало, извинете», обърна се тя към служителя на реда, «бихте ли ми казали къде да намеря отделение си 193?» Трябваше да положи усилие, за да диша нормално. Полицаят я огледа внимателно, преди да отговори. «Ало, секция си ето там, мадмоазел». Клара му благодари и взе нещата си от гумената лента. Дали пък късметът все пак нямаше да й се усмихне. Звезда. Намирането на касетката й отне по-малко от минута. Тя беше квадратна и малка, от най-малките, които тук се предлагаха. С затаен дъх Клара се приведе напред и въведе кода, изписан на бележката. Отстрани на вратичката светна червен сигнал и се появи кратко съобщение на френски. Грешна комбинация. Стори се, че подът се разклаща под краката й. Извади бележката отново и бавно натисна шестте цифри. Минаха 2-3 секунди, преди да се появи зелена светлинка, и още няколко, преди вратичката да се отвори с механично щракване. Клара надникна в тясното пространство. Единственият предмет вътре бе нещо, поставено в тънка черна чанта. Тя приклекна, извади я внимателно под ярката светлина и дръпна ципа. Пред погледа й се разкри сребрист портативен компютър. Беше MacBook Air, най-компактният възможен модел. Клара затвори отново чантата, стисна клепачи и мислено благодари на добрия си късмет. После се изправи, но тъкмо когато се канеше да поеме към изхода, нещо привлече вниманието й. Едва уловимо движение зад стъклената преграда, отвъд която се намираха гишетата за коли и под наем. Смътен силует, който можеше да бъде и на конската опашка. «Ало, кучка», процеди едва чуто тя. Но връщане назад нямаше. Скала и сол. Тя си проправи път сред група пътници, чакащи да оставят багажа си, без да откъсва очи от стъклената стена. Нищо. Дали пък не си бе въобразила. Приметна чантата с лаптопа през рамо и продължи към изхода. Никакви емоции. Трябваше просто да се добере до нивото на улицата и да хване такси. Да позвани на Махмуд. Да мисли единствено за непосредствените задачи. И тогава го усети. Отначало слаб, но напълно отчетлив. Изкуствен аромат на череша. Американска дъвка. Извъртя се рязко, решена да установи източника му. И там, само на няколко крачки от нея, стоеше конската опашка. Разумът ти казваше, че не бива да го прави, но инстинктът бе по-силен от него. Тласкана от адреналина, тя мина право през група японски туристи и панически се завтече по посока на ескалаторите. Тичаше и тичаше, без да се обръща, колкото я държаха краката й, нагоре към чакалните. 20 декември 2013 година, Париж, Франция, наближаваше пиковият час. Както таксито, така и голфът през няколко коли зад него бяха притиснати от едва пъплещия парижки коледен трафик. С всички сили махтире за пренасене му се бореше да потисне стреса. Нямаше нищо по-лошо от това да изгубиш контрол над ситуацията, да се оставиш на милостта на чуждия избор. Той прехвърляше в главата си различните възможности. Можеше да изчезне отново в лабиринта на метрото. Там рано или късно щеше да се откъсне от преследвачите си, но това изисктире за пренасене ваше време, а го тревожеше мисълта за Клара. Защо бе оставил на нея проверката на касетката за багаж? Но не бе предположил, че русата жена ще остане на гарата. Планът му бе бърз, импулсивен. Ами ако бяха видели, че Клара се измъква от таксито и се бяха прегрупирали, той опита да извънне отново, но след няколко сигнала се включи гласова поща. Вероятно просто бе заета с задачата си и не чуваше телефона.
но въображението му не спираше да рисува по-лоши сценарии. Колоните от автомобили помръднаха и Махмуд се озърна през задното стъкло. Голфът все още изоставаше на повече от 20 метра. Не биваше повече да чака. Трябваше да действа, да вземе нещата в свои ръце. Да открие Клара. Ало, на коя улица се намираме? Попита Махмуд. Ало, Лафайет, отвърна шофьорът, поглеждайки го през рамо с унилите си очи. Ало, къде по-точно? Коя е най-близката пресечка? Ало, Шатодюн. Но в това задръстване ще ни трябва цяла вечност да се доберем до там. В гласа му звучеше поражение. Трафикът отново бе застинал неподвижно. Махмуд извади предплатения телефон, набра три цифри и зачака сигнала. Звезда, звезда, звезда. След по-малко от 7 минути се разнесоха сирените на два полицейски мотоциклета. Махмуд се обърна и ги видя как си проправят път между блокираните ленти, за да спрат на една кола разстояние зад тъмно-синия голф. Шофьорът на таксито свали прозореца и надзърна любопитно навън. Студен въздух изпълни купето. Около тях отекчени водачи правеха същото. Махмуд се пресегна и потупа мъжа по рамото. Ало, ще сляза тук, каза той, като му подаде банкнота от 10 евро. Задръж рестото. Отзад единият от полицаите, облечен в бронежилетка, бе слязал от мотоциклета и без да бърза, приближаваше голфа с длан върху дръжката на пистолета. Това бе неговият шанс. Махмуд отвори полека вратата и стъпи върху напуканата бетонна настилка. Въздухът миришеше на зима и изгорели газове. Небето бе надвиснало и сиво, сякаш още не беше решило каква точно стихия да отприщи. Температурата бе около нулата, тъй че снегът и дъждът бяха еднакво вероятни. Махмуд се промуши между колите, стъпи на тротуара и бързешком се отправи към входа за метростанция Кадет. Преди да се спусне по стълбите обаче, се озърна още веднъж. Колоните бавно се движеха, но голфът стоеше на място с включени аварийни светлини. Двамата пътници бяха изкарани от купето и разгорещено спореха с полицаите. Мъжът с грейката протягаше врат, мъчейки се да не изгуби таксито от поглед. Дали бе видял Махмуд да слиза от него? Всъщност нямаше значение, американците трябваше поне още няколко минути да се потят да убеждават органите на реда, че не са заплашвали с оръжие преминаваща кола. Докато успеят, щеше да е твърде късно. Махмуд не успя да сдържи усмивката си. Той бе фокусник, истински худин и 25. Никой не можеше да го хване. В подножието на стълбището телефонът в джоба му завибрира. Той го извади и погледна дисплея. Клара. 25 Хари Худини 1874, 1926, американски илюзионист. Б. Р. 20 декември 2013 година, Париж, Франция. Клара трепереше от студ, макар извлизането в метрото да бе облякла отново пълтото си. Пъхна ръце дълбоко в джобовете и за стотен път се озърна наоколо. Струваше и се, че само преди минута на Гар дю Нор бе срещнала онези очи и бе помислила, че наистина всичко е свършено. Че това е краят. Паниката я бе заляла като вълна, защото не можеше да има и капка съмнение, че жената с конската опашка е наблюдавала всичко. Благодарение на навалицата Клара все пак бе успяла да се отскубне. Вземайки стъпалата на ескалатора по две наведнъж, се бе озовала на главния терминал, а оттам се бе спуснала към най-близкия изход за метрото. Без да спира, се бе качила на първата пристигнала мотриса и се бе возила на нея чак до последната станция. Но все пак знаеше, че и се е разминало на косъм. Ало, изглеждаш напрегната, Клара, произнесе Махтире за пренасене мут. Наред ли е всичко? Ало, къде се губиш, за Бога? Примигна стреснато тя, отдръпвайки се от студения допир на ръката му върху бузата си. Той бе закъснял за срещата им с цели 15 минути. Четвърт час на тързания и на страх. Ало, от известно време съм тук, усмихна се леко Махмуд. Реших, че е добре да огледам обстановката, преди да изляза. Ало, какво? Оставил си ме да вися тук като някаква шибана примамка, докато не прецениш, че е безопасно да си покажеш носа. Стресът ти отведнъж премина в раздразнение. За какъв, по дяволите, се мислеше той? Но Махмуд само свира мене. Ало, съжалявам. Наистина щеше да е по-добре да се видим другаде, ако надушех нещо гнило. Хладните му кафяви очи се стрелнаха за сетен път по перона. В тях прозираше нетърпение. Това изражение, така типично за неговата натура, можеше да се приеме за грубо, почти арогантно, но всъщност не беше.
Той просто преминаваше на следващата страница. Винаги с една стъпка, с един ход напред. Качество, което я бе привлякло към него от самото начало, но понякога направо и лазеше по нервите. Алое, имаше ли нещо в шкафчето? Клара повдигна ръка, за да му покаже висящата през рамото и чанта. Алло, да, един лаптоп. Но не всичко мина съвсем гладко. Махмут изслуша мълчаливо разказа и за конската опашка и бягството на гарата. Алло, съжалявам, задето те забърках в тази каша, поклати глава той накрая. Алло, няма значение. В крайна сметка сама го поисках. А ти как успя да се измъкнеш? Той се изпъчи гордо. Алло, обадих се в полицията. Казах им, че съм видял да се размахва пистолет от тъмно син голф. Ченгетата цъфнаха след 5 минути. После вече нямаше как да ме преследват. Кажи, не съм ли един шибан гений? Клара се усмихна. За първи път изглеждаше такъв, какъвто го помнеше отпреди. Пълен с инициатива и с дяволита, очарователна арогантност. Алое, някакви идеи от тук нататък? Попита я Махмуд. Клара действително имаше хрумване, което не бе споделила с него по телефона, смятайки, че ще бъде по-лесно да му обясни лице в лице. Тя внимателно го лови под ръка и го поведе към изхода на метрото. Навън, под жълтата светлина на уличните лампи, падаха големи мокри снежинки, смесваха се с изгорелите газове и се разтапяха, преди да паднат на земята. Алло, ето каква е работата, започна тя. Имам един познат в Париж. Не точно гадже, но нещо подобно. Познато момче. Или мъж, ако предпочиташ. Алло, последно, момче или мъж? Тя се престори, че не забелязва язвителния му тон. Алло, живее на Виктор Уго. Предполагам, че ще може да ни помогне. Алло, предполагаш? Алло, да, стига да иска. В момента си е у дома. И е сам. Алло, сам, значи. Махмуд се обърна към нея. Погледът му вече не бе хладен, а мек, почти съчувствен. Болезнени стрели от миналото. Обещания, прошепнати в библиотеката Каролина Редивива, призори на мокрите мостове над река Фирис, след безсънни нощи, прекарани в мизерната стая на общежитието. Две тела едно до друго върху тясното кораво легло. Тя бе забравила как е обичала Махмуд. Нима бе възможно да забравиш чувствата си към единствения човек, когато си обичал? Снежинките падаха като студени сълзи върху повдигнатото и нагоре лице. Алло, той е женен, каза тя. И има дъщеря. Веднага съжали за думите си. Надяваше се, че няма да й се наложи да обяснява какво бе изпитала в апартамента на Сирил сутринта. То вече и се струваше далечно, нереално. Но Махмуд само кимна. Алло, и с какво според теб ще ни помогне той? Алло, не знам. Бихме могли да спим у тях през нощта. Да проверим компютъра на Линдман. Но ако имаш по-добър план, кажи. Имай предвид, че връзката ни с него не е, как да я нарека. Официална. Алло, ами ако ни издаде. Не е шега работа да се появиш на прага му заедно с бившия си приятел, при това издирван за убийство. Тя въздъхна и тръсна глава, мъчейки се да проясни съзнанието си, да накара всичко да си дойде по местата. Алло, виж, ние се срещахме тайно и аз бях започнала да му имам доверие. До тази сутрин, когато открих в едно чекмедже снимка на неговото семейство. Предполагам, че в момента той е по-заинтересован от мен нещата да не се разчуят. Алло, боже, изпъшка Махмуд. Значи днес си разбрала, че е женен? Алло, да, тихо отвърна Клара. Чувстваше се толкова малка, толкова глупава и наивна. Той не каза нищо, само я обгърна с ръка и я придърпа към себе си. Топлината му проникна до тялото и през снега, през дрехите им. Алло, съжалявам. Наистина съжалявам. Но иначе си права, наистина трябва да си починем и да проверим компютъра. Смяташ ли, че ще го убедиш да ни приеме? Алло, иска ли питане? Какво друго може да се очаква от един консервативен политик, ако не да подслони търсен за убийство гей, бивш приятел на тайната си любовница? 20 декември 2013 година, Брюксел, Белгия. Джордж лапна с гримаса още една хапка от своето пиле виндало и остави пластмасовата вилица в кутийката от алуминиево фолио. Придружи го с късче от сухата пит-тире за пренасене канаан и задъвка усилено, мъчейки се да потуши парещата лютивина в устата си. Не можеха ли райпър и хората му поне да поръчат малко по-свястна храна? Да речем, от тайландски ресторант или поне суши? Чувстваше се уморен и затлъстял. Отколко ли време не бе ходил на фитнес? И защо не го пускаха да си отиде у дома?
Вместо това го караха да резервира пътувания и хотелски стаи в Париж. Като някаква шибана секретарка. Безсмислено беше да пита какво се случва. Джош, проклетият социопат, само се усмихваше пренебрежително и заявяваше, че ако трябва да знае нещо, ще бъде информиран. Противен малък задник. Като капак никой от мърчанти Тейлър не отговаряше на обажданията му. Наближаваше уикендът, а тогава бе още по-малко вероятно да се свърже с Еплби. Истинска лудост. Той бе дал душа и сърце, за да стане някой в тази компания. За първи път през живота си се беше скъсвал от работа, за да се превърне в изгряващ талант, човек за важни клиенти, за мащабни стратегии. Нима Еплби сам не го бе признал на онази великолепна вечеря в Комшесоа. О, как се бе наслаждавал Джордж на похвалите му. На това, че му възлагат мисия, резервирана само за служители, упътили се към висшата лига. Такива, които ще стигнат далеч. Много далеч. Ще бъдат посветени в големите тайни. Нима това се бе случило едва вчера? Сега той се чувстваше напълно откъснат. Захвърлен. Не заслужаващ дори едно телефонно обаждане. Мина му през ум да изпрати още едно съобщение на Еплби, но после размисли. Не искаше да изглежда отчаян. Стана и включи лампата на слугинската стаичка, в която го бяха настанили. Остатъците от индийската храна за вкъщи го отвръщаваха, гадеше му се от мириса на чили и кимион. Той смачка алуминиевите съдинки и ги натика в тънкия найлонов плик, с който Джош му ги бе донесъл половин час по-рано. В кухнята навярно имаше кошче за буклук. Антрето отвън бе тъмно и никъде не се виждаше електрически ключ. Откъм всекидневната се носеха приглушени гласове. Изпод затворената врата се процеждаше тънка ивица светлина. Все още с плика в ръка Джордж пристъпи към нея. Дъските на дюшемето се огъваха и скърцаха под краката му, но накрая успя да долепи ухо и да се заслуша. Ало, всички ли разбраха плана? Код черно. След нас не бива да останат никакви следи, никакви оцелели. Това трябва да е абсолютно ясно. Не можем да си позволим повече грешки. Беше гласът на Райпър, сух и делови. Джордж усети стягане в гърдите, беше му трудно да си поеме дъх. За миг му се стори, че няма да се удържи на краката си, ще се строполи на земята. Никакви оцелели. Не можеше да повярва, че това се случва в действителност. Отдръпна се от вратата. Не искаше да чуе повече нито дума, съжаляваше, че изобщо е решил да подслушва. Проклетото му любопитство. Ако имаше начин просто да изчезне, да спре да съществува. Никакви оцелели. С препъване се върна обратно в слугинската стайчка и пусна плика на пода. От него се разля противен оранжев сос. С треперещи ръце измъкна портфейла от вътрешния джоб на сакото си и зарови пръсти между преградките от мека телешка кожа. Вътре се криеше малко пликче, резерв за спешни случаи. Той изсипа кокаина върху бюрото и го пое с няколко бързи смръквания през носа. Затвори очи и почти изпита усещането, че се отлепе от стола. Никакви оцелели. 20 декември 2013 година, Париж, Франция. Пететажната сграда на авеню Виктор Юго номер 161 в 16-ти квартал на Париж съответстваше на най-добрите очаквания на Махмуд за този град. Бяла, гладко измазана фасада с високи прозорци, закрити от зелени кепенци. Всичко наоколо лъхаше на стари пари и на добре поддържани растения в саксии. Клара натисна един от бутоните до входната врата. «Ало, аз съм», каза на английски, когато домофонът пропука. Разнесе се бръмчене и тя натисна бравата. Двамата влязоха в ехтящ стълбищен коридор. Фрески, изобразяващи гирлянди и цветя, украсяваха стените. От огромен полилей на тавана се лееше мека светлина. Клара тръгна към старинния асансьор. «Ало, не с асансьора», прошепна Махмуд, като посочи към стълбите. «Искам да се уверя, че никой не ни причаква по пътя». Тя кимна в отговор. Сирил живееше на най-горния етаж на сградата. Двамата се заискачваха бързо и мълчаливо. Вратата на апартамента беше открехната. Те се спогледаха и Клара свира мене с леко сконфузена усмивка. Точно когато посягаше към дръжката, мобилният телефон в джоба и изписука. Класическият сигнал за получено съобщение. Махмуд не можеше да повярва на ушите си. «Ало, не си ли изключила телефона?» Изсъска той през надигащата се в гърдите му паника. «Използвала ли си го откакто сме в Париж?» Лицето на Клара пребледня. «Ало, само колкото да проверя номера на Сирил. Но му се обадих от уличен автомат. После явно съм забравила да го изключа.
Дали са успели да ни проследят? Попита Клара прегръкнало. Ало, нямам представа. Но не можем да си позволим да рискуваме. Разговорът им бе прекъснат от отварянето на вратата. Сирил се изправи пред тях безупречно облечен в спортен панталон и ризанар Ралф Лорен. Косата му бе влажна, сякаш току-що бе излязъл изпод душа. Ало един кратък поглед бе достатъчен на Махмуд, за да разбере, че нещо не е наред. Изражението на домакина бе напрегнато, а очите му сновяха в страни от тях, по посока на стълбището. Също така явно не знаеше какво да прави с ръцете си. Отначало ги протегна към Клара, но само за да ги отдръпне наново. Опита да пъхне лявата в джоба си, но после се отказа. Пред тях вече стоеше не млад и обещаващ френски политик, а един съсипан мъж. Ало, Клара, изрече с неуверена усмивка Сирил. Какво правиш тук? Звучеше толкова загадъчно, когато ми позвани. Кой е твоят приятел? Тя обаче не отговори, заета да чете нещо на телефона си. Веждите й бяха смръщени. Ало, е, хайде, влизайте, продължи Сирил. Нали няма да стоим цяла вечер на прага? Клара бавно вдигна поглед от дисплея към Сирил. Мина цяла секунда, преди да успее да отвори уста. Ало, боже, промълви накрая. Очите й бяха празни, бездънни, не изразяващи никакви чувства. Махмуд познаваше това изражение. Беше го виждал само веднъж през живота си. Преди 3 години, на летище Орландо. Точно преди тя да вдигне куфарите си и да тръгне към самолета, без изобщо да се обърне назад. Ало, какво си направил, Сирил? Сирил преглътна и Махмуд неволно изпита жалост към него. Беше очевидно, че не е свикнал да се намира в подобно окаяно положение. Ало, Клара, ти не разбираш? Те ми казаха, че си държана като заложница от терорист. Че трябва незабавно да се свържа с тях, ако се появиш. Тя поклати глава, без да снема поглед от него. Ало, твърдят, че разполагат с фотографии, записи. На теб и мен. Че са ни снимали заедно в квартирата ти. Заплашиха да ги разпространят, ако не им сътруднича. Клара, та ти винаги си знаела, че онова между нас беше временно. Аз имам жена, дете. Трябва да ми влезеш в положението. Преди Махмуд да успее да реагира, Сирил вече стенеше на колене върху гранитния пот, уловил с две ръце чатала си. Ритникът на Клара бе колкото жесток, толкова и прецизен. Тя приклекна до него и отметна кичурга рваново черна коса от челото си. Ало, къде са те? Просъска. Вътре в апартамента. На улицата. Отговаря или ще те убия, кълна се. Ало, не са вътре, проскимтя той тънко, като пребито куче. Очите му плуваха във влага. На улицата може би. Не знам повече, честна дума. Ало, къде е колата ти? Гласът на Клара бе твърд и хладен като скалите на архипелага. Ало, във вътрешния двор. Ало, дай ми ключовете и портфейла си. Сирил се поколеба. Ало, хайде, стига, рече той умолително, положително можем да намерим и друго. Клара го прекъсна с плесник по бузата. Той изруга и се опита да хване ръцете й, като същевременно се извъртя в страни, но Махмуд го спря с ритник в лявото коляно. Младият обещаващ френски политик звой се претърколи по гръб. Ало, не го въртай. Не виждаш ли, че тя говори сериозно? Ало, на масичката в антрето, посочи примирено Сирил. И ключовете, и портфейлът. Махмуд го прекрачи и влезе да ги вземе. Ало, какъв е пин-кодът на картите ти? Попита Клара. Живо. Сирил измърмори 4 цифри. Ало, дано казваш истината, рече заплашително Махтире за пренасене мут, връщайки се на площадката с портфейла и ключовете в ръка. Клара се изправи и отупа прахта от панталоните си. Преди да се отправят надолу по стълбите обаче, се върна и се наведе над Сирил, който бе успял да седне на пода. Улови го за брадичката и изви лицето му нагоре към своето. Ало, между другото, задник такъв, каза му тя с равен глас, всичко между нас приключи. 20 декември 2013 година, Париж, Франция. Стъпките им още отекваха в коридора, когато Махмуд отвори рязко вратата към вътрешния двор. Самотна лампа осветяваше малкия паркинг. Снегът се бе усилил и десетината коли бяха покрити с тънка бяла пелена. Ало, каква е неговата? Попита той. Ало, синя гуар. Ало, човекът има стил. Отне им няколко секунди, за да я открият. Махмуд я отключи и седна на шофьорското място. Клара се настани до него на светлата кожена седалка. Ало, какво пишеше в онова съобщение? Попита той, докато завърташе ключа.
Изглеждаше така, сякаш си видяла призрак. Вместо да отговори, тя извади телефона от джоба си и обърна светещия екран към Махмуд. Текстът бе кратък. Те ще те убият. Опитай да се скриеш. Джордж. Алло, кой е Джордж? Алло, познавам само един човек с такова име. Швед, с когото съм се срещала няколко пъти на партита в Брюксел. Малко мазен, работи за някаква лобистка фирма. Наистина нямам представа какво общо има с цялата тази история. Тя прокара длан през челото си, сякаш се мъчеше да реши някаква главоблъсканица. Или да се събуди от кошмарен сън. Всичко е толкова противно. Само като си помисля за постъпката на Сирил. Махмуд не отвърна нищо, но по непроницаемото му изражение личеше, че мозъкът му е напрегнат до краен предел. Алло, трябва да се махаме от тук, каза Клара. Не се знае с колко време разполагаме. Чистачките избърсаха пухкавия сняг от предното стъкло и автомобилът с приглушено ръмжене се отлепи от мястото си. Докато Махмуд маневрираше, тя откри в жабката дистанционно за портата, водеща към улицата. Щом стигнаха до нея, той спря и погледна Клара. Алло, един бог знае какво ни чака навън. Нейните леденосини очи обаче останаха невъзмутими. Алло, предполагам, че ще трябва да излезем, за да разберем. И тя натисна единственото червено копче на дистанционното. Крилата на портата започнаха да се отварят с тихо бръмчене. Алло, покорава си, отколкото изглеждаш, отбеляза той. Алло, само почакай. Още нищо не си видял. Преди изходът пред тях да се открие напълно, Махтире за пренасене му натисна педала на гъста и освободи съединителя. Шестте цилиндъра оживяха, гумите се завъртяха няколко пъти, преди да зацепят, и мощната машина се изстреля на авеню Виктор Юго. Задната броня закачи бордюра и изпод нея хвръкнаха искри. Автомобилът занесе върху покрития с киша асфалт и Махмуд трябваше да положи усилие, за да го овладее. Наоколо се разнесоха клаксони и свирене на спирачки, пешеходци надзъртаха изпод чадърите си, за да видят какво става. Скоро вече се носеха с пълна скорост през града, а топящият се сняг образуваше вадички по предното стъкло. Алло, има ли някой след нас? Попита Махмуд. Клара се обърна, напрягайки се да различи нещо в сумръка. Алло, не знам. Проклетият сняг скрива всичко. Чакай, чакай. Онзи черен бус беше паркиран пред кооперацията, когато пристигнахме. Мамка му, следят ни. Трафикът се бе поразредил. Махмуд превключи на по-ниска предавка и премина в лявата лента. Натисна до край гъста и изпревари няколко автомобила, преди да се престрои отново в дясно. Почти не чуваше клаксоните на насрещните коли, не забелязваше присветванията с фарове и размаханите заканително юмруци. Единственото, което имаше значение, бе да се измъкне. Алло, ми сега! Викна той на Клара. Тя отново се обърна, протягайки шия. Алло, не ги виждам. Някъде в далечината виеха сирени. Скоро в огледалото за обратно виждане се показаха сините проблясъци на полицейски светлини. Алло, нас ли гонят? Попита Клара. Махмуд свира мене, съсредоточен върху пътя, върху мокрия асфалт и снега, който упорито продължаваше да се сипе. Алло, надали! Освен ако гаджето ти не е решило да ни натопи, задето сме му откраднали колата. Алло, той не ми е гадже. Вече не. Отпред наближаваше кръстовище и зелената светлина се смени с жълта. Махмуд мина в лентата за изпреварване и натисна гъста. С периферното си зрение забеляза как една кола се качи върху бордюра, за да ги избегне. Отзад воят на сирените се усилваше. Черният бус. Все още в лявата лента, Махмуд летеше право към червения светофар. Насрещното движение изглеждаше замряло, парализирано от безразсъдството им. В последния момент той зърна вдясно от себе си пресечка, права и тясна, подобна на тунел под редица от достолепни парижки балкони. Залагайки всичко на тази карта, рязко завъртя волана. Гумите изсвириха, но не изгубиха сцепление с настилката. Звукът на сирените заглъхна. Алло, къде са? Изкрещя към Клара. Виждаш ли ги? Алло, натам, свий натам. Отвърна тя, сочейки наляво. Има магазин с подземен паркинг. Махмуд забеляза знака. Супермаркет казино. 50 метра до паркинга. Почти бе стигнал входа, когато най-сетне наби спирачки. Колата подскочи, преодолявайки ниския бордюр. Магазинът изглеждаше отворен. Пред тях се изпречи бариера и той трябваше да спре, да свали прозореца и да натисне зеления бутон.
Вдигането на бариерата сякаш отне цяла вечност. Накрая минаха на сантиметри под нея и се озоваха върху извитата бетонна рампа, водеща надолу. Алао, след нас ли са? Попита пак, приковал очи в огледалото. Алао, за сега ги няма, отвърна Клара. Звезда, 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 сякаш се бяха озовали в друг свят. Паркингът бе пълен с семейства, тикащи колички с покупки под студената изкуствена светлина. Родители и деца. Нормалността на гледката беше почти шокираща. Махмуд бе забравил, че изобщо съществува подобна кротка реалност. Реалност, в която не го издирват за убийство, не го заплашват с автоматични оръжия, а той самият не рита обещаващи френски политици и не гледа как стари другари от казармата биват прострелвани в главата. Скоро намери празно място и се постара да паркира спокойно като примерен парижанин, тръгнал на петъчно пазаруване. След като изключи двигателя, опря глава върху волана. Допирът на полираното орехово дърво върху челото му бе хладен и успокояващ. Бавно, с болка в кокълчетата, той отпусна отчаяната хватка на юмруците си. Алло, хайде, размърдай се, дявол да те вземе. Клара вече бе отворила вратата и се привеждаше, за да излезе от колата. Не знаем с колко време разполагаме. 20 декември 2013 година, Париж, Франция. Не успяха достатъчно бързо да открият стълбите, затова се качиха в асансьора, притиснати в срещуположни ъгли от клиенти и пазарски колички. От пръщящия високоговорител се носеше гласът на Бинг Кросби, пеещ тиха нощ, свята нощ. Стените на кабината бяха покрити с реклами за промоции на гъш и дроп, стриди и шампанско. Коледната храна на парижаните. Клара хвърли поглед към Махмуд. Той бе стиснал челюсти и приковал очи в ожулените двойни врати на асансьора пред себе си. Тя самата също бе напрегната до крайен предел. Всеки мускул на тялото й бе в готовност, всяка мисъл бе ясна и проста, цялото й същество, фокусирано върху това как да избяга, как да оцелее. Вратите на асансьора най-сетне се разтвориха и клиентите със своите колички, отлепвайки се един от друг, започнаха да се изсипват навън. Махмуд и Клара останаха сами. След като се спогледаха, тя свира мене. Алое, да вървим. Пред тях се разпростря ярко осветеният, отрупан с стоки супермаркет. И не се случи нищо. Обкръжаваха ги единствено коледна украса и оживени, пазаруващи хора. Алао, дали все пак не се измъкнахме? Промълви Клара. Махмуд се озърна крадешком, леко приведен, невярващ на очите си. Алао, поне така изглежда. Сигурно са се забавили на червения светофар. Двамата колебливо започнаха да се придвижват към изхода. Алао, черният бус го няма, отбеляза Махмуд, доближавайки лице до витрината. Когато автоматичните врати се плъзнаха в страни, Клара на часа я забеляза през гъсто си пещия се сняг. Застанала на отсрещния тротуар, обляна в светлината на уличните лампи. Същите очи от вчерашния ден, от днешния следобед. Конската опашка. На не повече от 30 метра от тях. И разбра, че тя също ги е видяла. Алло, те са тук. Изпищя Клара и сграбчи Махмуд за лакътя, за да го дръпне обратно в супермаркета. Тук са. Но ръката на Махмуд бе тежка и я теглеше към пода, а не към вътрешността на магазина. Вратите безшумно се затвориха отново. Алло, по-бързо, да се махаме. Продължи да го дърпа неистово тя. Остъкленото крило пред нея се взриви в дъжд от дребни кристалчета. Времето спря. Клара се хвърли на пода пред касите. Зад нея пирамида от шампанско, издигната примамливо край входа, с трясък се срина. Отломките от счупените бутилки се смесиха с парчетата стъкла от вратата, разлятото вино изпълни въздуха с сладникава миризма. Писъци и хаос. Клиенти, мятащи се панически във всички посоки. От високоговорителите Бинг Кросби продължаваше да пее Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle All The Way. Клара отново се вкопчи в Махмуд. Алло, хайде! Хайде! Той лежеше по гръб сред натрошеното стъкло. Кафявите му очи бяха отворени и напълно безжизнени под ярката светлина. На челото му, точно над дясното око, зееше малко отверстие. Едва тогава Клара видя кръвта. Огромна лъква от червена, лепкава кръв, която се разпростираше като жива маса, като ореол около тила му, смесвайки се с шампанското. Алло, Муди, Муди, събуди се! Тя започна да го тегли за ръката, да се мъчи с всички сили да го завлече по посока на касите, сякаш те можеха да им предоставят убежище.
Наоколо пищяха хора, преобръщаха се колички, стоки се разпиляваха под циментовия пот. Тялото на Махмуд бе прекалено тежко и отказваше да помръдне. Тогава Клара се наведе над лицето му, към шията, която някога бе целувала толкова пъти, доближи буза до устните му. Джинсите й, напоени с кръвта му, лепнеха по коленете й. Не се усещаше нито пулс, нито дишане, нищо. От живота в него бяха останали само отцъклените кафяви очи. През съзнанието й се стрелна смразяваща мисъл, това ли е моментът, в който аз ще умра? На тротуара, отвъд витрината, се виждаха мъж и жена, тичащи през падащия сняг с тежки черни предмети в ръце. Оръжия. Ало, Муди! Муди! Шокът на паниката. Първото, почти неосъзнато усещане на тъга, толкова дълбока, че бе по-страшна дори от убийците навън. От ней частица от секундата, за да вземе ясното, твърдо решение. Тя нямаше да умре. Никога не бе спирала да обича Махмуд. Бе потискала чувствата си, но не ги бе забравила. Не можеше да позволи всичко да свърши така. Той да бъде застрелен като куче, проснат върху мръсния пот на някакъв супермаркет. Заклеймен като престъпник и терорист. Ало, обичам те, Муди, прошепна тя, почти опирайки устни до неговите. После пусна ръката му и се втурна приведена по край касите и налягалите клиенти към вътре за пренасене решността на магазина. Клара тичаше сред отломките, хаоса и човешките тела, глуха за оплашените викове и стенанията, завоя на сирените, надигащ се смътно в далечината. Съзнанието й бе напълно изпразнено, докато се носеше по край редиците от стелажи, без да се обръща назад. В дъното на супермаркета цареше странно спокойствие. Клиентите предпазливо протягаха вратове по посока на изхода, без да разбират какво се случва. Скоро пред нея се изпречи щанд за деликатеси. Зад него нямаше никого, персоналът явно се бе изнесъл заради тревогата. Клара го заобиколи и блъсна летящите врати, водещи към разхвърлен склад. Мъж в бяла престилка и мрежичка на главата, очевидно в неведение за хаоса, вилнеещ навън, викна след нея, но тя не му обърна внимание. Сетивата й регистрираха единствено светещия зелен знак на аварийния изход. Клара натисна бравата с лакът, за да не забие още по-дълбоко късчетата стъкло, осеяли дланите й. Зад вратата имаше коридор, водещ към товарна рампа. Снегът се сипеше гъсто и косо в оскъдната светлина. С бърз скок тя се озова в задния двор на магазина. Окъртире за пренасене вавените подметки на обувките и оставяха червени следи върху тънката бяла покривка, докато наближаваше жълтата бариера към улицата. Щом стигна до нея, зави наляво и се завтече по странична уличка, където снегът по паважа вече се беше стопил. Едва след стотина метра си позволи да се озърне през рамо. Никой не я преследваше. Декември 2013 година. Северна Вирджиния, САЩ. Един мах с ръка. Два. Три. Вдишване. Затварям очи и изтласквам зад себе си водата, мислите, спомените. Един мах. Два. Три. Вдишване. Аз съм торпедо, което не се е взривило. Дало е засечка. Нарушавам ритъма си и правя 4 такта, без да дишам. После 5. 6. В края на коридора се обръщам, докосвам за миг стената с стъпалата си. Силата на тласъка раздвижва пръстците, бедрата ми. Усещам как енергията ми се преобразува, как силата се превръща в скорост. Безсмислена скорост. Оставам под вода по-дълго, отколкото е ефективно. Минавам половината басейн и продължавам нататък. Много отвъд точката, в която енергията от отласването се преодолява от съпротивлението на водата. Гмуркам се по-надълбоко. Оставям скоростта да замре съвсем. Спирам да ритам с крака, отпускам ръце. Изпразвам дробовете си. Потъвам, усещайки налягането върху тъпанчетата, бълбукането на мехурчетата, излизащи от носа и устата ми. Докосвам дъното с гърди, плочките, гладката хлъзгава боя на черната линия. Диафрагмата ми се напряга, извършва на празни движения, симулиращи вдишване. Но не помага. Дори това не помага. Мислите. Спомените. Вече съм казал молитвата. Единствената си молитва. Но и тя не помага. След това стоя опрян на лакти на ръба, дишам конвулсивно. Очите ми мътнеят от изтощението и липсата на кислород. Малки спазми преминават през нервите ми. Минали са 3 часа, откакто съм открил името на дъщеря си в нашите бази данни. 3 часа, откакто молитвата ми е спряла да действа. 3 часа, откакто вече не мога да се скрия от миналото си.
Звезда, звезда, звезда. Сядам в Маздата и безуспешно чакам късчетата от мозайката да се подредят. Стискам волана толкова силно, че кокълчетата ми побеляват. Имам чувството, че ако го пусна, течението ще ме отнесе. Мощта на онова, което съм избрал да не виждам, е толкова все по-миташта, толкова неуправляема. Срамът е толкова силен, че ме смазва на седелката от изкуствена кожа. На екрана на компютъра си в Лендли съм видял справки и доклади за дъщеря си от Париж и Брюксел. Прочел съм всичко, което съм успял да открия. Всичко, до което имам достъп. То не е много. Обобщена информация, данни от медиите. Нищо за нас. Нищо за предисторията и причините. Нищо за сенките. Но аз и без друго го знам. Техният почерк не може да се сбърка. Арабският приятел и оръжията с заглушители. Самият факт, че съществуват файлове, до които нямам достъп. Кодовите имена и засекретените документи. Тайни, струпани върху тайни. В жабката лежи тънката бежова папка, която още не съм отворил. Моето последно средство. Моят единствен шанс да спася нея, да спася себе си. Моята версия за нейното бъдеще. Звезда, звезда, звезда. Стъпките ми шумолят в заскрежената трева. Осветени с вкус гранитни плочки, бяла обшивка, кухи гипсови колони, имитиращи колониален стил. Сглобяемата американска мечта. Бутафорното благополучие на горния сегмент на средната класа. Свидетелство за успех, което изглежда така, сякаш може да бъде отнесено от първия по-силен порив на вятъра. Заставам в подножието на стълбите и поглеждам към тъмните прозорци. Бежовата папка е в ръката ми. Аз съм бил една мъртва черупка. Откършен клон в реката на историята, оставил се покорно да бъде носен според най-малката прищявка на течението. Но това вече е приключило. Обземаме странно спокойствие, докато протягам ръка да натисна звънеца. Сюзан отваря удивително бързо, като се има предвид, че наближава полунощ. Още е облечена в офисните си дрехи, пола и блуза, анонимни и семпли като всичко останало у нея. И лицето е още напрегнато, непроницаемо, неподхождащо на дума. Може би току-що се е прибрала от работа. Тя настоява да вземем нейната кола и ние поемаме по широките улици на предградието, под голи кленови дървета, по край безкрайните футболни и бейсболни игрища на огромно училище, по край тъмни, претенциозни къщи, приклекнали под тежестта на примигващата си коледна украса. През целия този дремещ унес. Магистралата е пуста и ние се носим по нея в мълчание, временно хипнотизирани от ритъма на гумите, преминаващи през шевовете на бетона. По радиото някой истерично нарежда за президента, за мюсюлманите, за Върховния съд. Сюзан докосва с палец облицованите с кожа бутони върху волана и гласът на идиота замира. Движим се на юг по шосе номер 245. По посока Вашингтон. Погледът ти е прикован в най-далечната точка на конуса от светлина, излъчван от фаровете на колата. Усещам нещо противоречиво в очите, в жестовете й. Вероятно претегля в ума си тайни срещу тайни, лъжи срещу лъжи. Трупа ги върху едното блюдо на везните, докато върху другото стои истината. Опитва се да намери баланс. Накрая навлиза в отбивката към Потомак парк и спира пред мемориала на Рузвелт. Слизаме от колата и захлопването на вратите отеква зад нас, носи се над парка и водата. Вървим бавно към монумента, където изкуственото осветление прави бронзовия Рузвелт да изглежда като привидение в своя инвалиден стол. Потръпваме под хладния бриз, полъхващ от към залива. Около нас проблясват статуите и техните далечни отражения в застиналата черна вода. Нарциси. В това ли сме се превърнали? Алое! Проговаря тя накрая. За какво искаше да ме питаш? Изглежда малка, зареяла поглед в страни. Хрумва ми, че всички ние сме правили своите компромиси, своите безсмислени избори. Може би тя е правила повече от останалите. Все пак беше на ръководен пост в агенцията още когато в нея почти нямаше жени. Колко ли тела е прекрачила, отстранила, складирала за по-нататъчна употреба, когато случаят го е налагал? Обръщам се към нея, удивен от собственото си спокойствие. И минавам направо на темата. Ало, кого убих в Бейрут? 20 декември 2013 година. Париж, Франция. Клара прокара ножиците през гъстата си черна коса на нивото на ушите. Пет бързи рязвания и прическата, струвала и 85 евро в салона Тони Гай в европейския квартал на Брюксел, изчезна в небитието.
Тя продължи в същия дух нагоре и откъм Бретона, като обръщаше глава, за да се оглежда в мръсното хотелско огледало. Хващаше кичурите с лявата си ръка и ги пускаше в кошчето до мивката. Беше платила за мизерната стаичка с пари, изтеглени от картата на Сирил. Проклетото страхливо копиле. Поне пин-кодът се бе оказал верен. Банкоматът, намиращ се в съвсем различна част на града, и бе отпуснал 2000 евро, вероятно дневния лимит за тегляне. Доста евтина цена за предателството. След това бе унищожила и изхвърлила картата. За около четвърт час дългата и до раменете коса се превърна в къса момчешка прическа. Тя се наведе напред и я намокри с ледена вода от крана, преди да изсипе в шепата си кислородна вода и да започне да я разтърква върху главата си. Единственото, което и се искаше, бе да плаче. Да се хвърли върху износените цветни чершафи на твърдото като камък легло, да дръпне завесите и да се унесе. Да заспи и никога повече да не се събуди. Да избяга, да се превърне в нищо. Да спре да съществува. Но сълзите отказваха да потекат. Затвореше ли клепачи, всеки път виждаше изцъклените очи на Махмуд, долавяше мириса на разлятото вино, усещаше свистенето на безшумните куршуми по край лицето си. Защо не можеше просто да се разридае? Щом кислородната вода започна да пари кожата й, тя разви протритата хотелска хавлия от главата си и влезе в жълтеникавата фаянсова вана, за да я измие. Шампуан нямаше, затова използва нечий забравен сапун. Когато приключи, я изсуши и отново се погледна в огледалото. Щеше да е преувеличение да се каже, че е станала блондинка. Светът просто се бе променил от гарваново черен в светло кафяв. Но с къса коса може би щеше да успее поне временно да се маскира. Банален, половинчат опит за преобразяване. Навярно дори смехотворен, напразен. По-скоро ритуал, отколкото дегизировка. Но ако нямаше как да върне Муди, бе длъжна поне да спаси паметта му. Тя излезе от банята и отиде до малкия лаптоп, който стоеше отворен върху леглото. Той бе заключен с парола и недостъпен за проникване. Един електронен сфинкс. И в лабиринта на бинарните му кодове бе скрито нещо, заради което хората бяха готови да убиват. Идеше и да го отвори с груба сила, да изтръгне твърдия диск и да разсипе частите му по пода. Да стори каквото и да е, но да получи достъп до информацията вътре. Вместо това затвори очи и се хвърли по гръб върху възглавницата. И почти веднага сепнато се изправи отново. Йорген. Разбира се. Йорген Апелбум и неговите познайници в хакерските среди. Може би той щеше да й помогне. Тя погледна часовника. Още нямаше дори 8:30. Без да мисли повече, надяна дрехите си и хукна надолу по стълбите. Сънливият младеж, играещ на компютъра зад малката масичка, която представляваше рецепцията, отначало не успя да я познае. Ало, аз съм от стая 12-та, напомни му Клара. Боядисах си косата. Клара извади предплатената карта, която бе купила, за да се обади на Габриела, и отиде до телефонния апарат въгъла на фоайето. Усещаше, че младежът я следва с очи, но реши да не му обръща внимание. Отсреща вдигнаха още на първото позвъняване. Ало, здравей, Йорген, започна тя. Клара Валдеен се обажда. Нали не те събуждам? Ало, мили Боже! Ало, моля! Какво искаш да кажеш? Може би идеята да се обърне към него все пак не бе толкова добра. Ало, искам да кажа, че... Той се прокашля. Току-що видях снимката ти в Aftonbladet. Пише, че си... Че си издирвана от полицията. Клара затвори очи и прокара длан през късата си коса. Издирвана. Младежът от рецепцията й правеше някакви знаци. Тя вдигна ръка, за да го накара да изчака. Ало, искам да те помоля за една услуга, продължи в слушалката. И напълно ще разбера, ако ми откажеш. Ало, какво ти трябва? Попита Йорген след кратко мълчание. Ало, човек, който да разбие паролата на един компютър. Дискретно, ако разбираш какво имам предвид. Ало, да разбие паролата на компютър? Гласът в другия край на линията бе внимателен, колеблив. Ало, остави, няма значение. Съжалявам, че те обезпокоих. Беше идиотско, не искам да те въвличам в неприятности. Ало, къде си в момента? Прекъсна я той. В Брюксел. Ало, може би е по-добре да не знаеш. Но ако можеш да намериш някой в Брюксел, ще ми свърши работа. Ало, как да се свържа с теб? Клара му продиктува номера на мобилния телефон, купен на тръгване от Брюксел, като му заръча да не го казва на никого.
На връщане по край рецепцията благодари на младежа, но подмина опита му да я заговори. Щом се озова в стаята, свали джинсите, още мокри след опита и да ги изпере и да изличи от тях кръвта на Махмуд. Леглото бе кораво, а от прозореца, гледащ към улицата, се процеждаше студ. Но това нямаше значение. Тъй или иначе, нямаше да заспи. Звезда, звезда, звезда. Клара седеше върху перваза, опряла чело в стъклото, когато телефонът иззвъня. Бе прекарала дълго време в тъмната стая, наблюдавайки как снегът преминава в равномерен, ръмолящ дъжд. Наставане от леглото бе мярнала отражението на лицето си. Късата, зле боядисана коса. Уморените очи. Същата промяна както при Махмуд. Предизвикана от близостта на насилието, от парализиращия страх. И от още нещо. Нещо дълбоко, по-тъмно и от нощта навън. Нещо, до което тепърва започваше да се докосва. Бездънната, всепоглъщаща скръб. Тя с усилие промени посоката на мислите си, по-далеч от изкусителния мрак, от егоистичното, кадифено чувство на самосъжаление, което щеше да погълне всичко. Ало, не сега, прошепна си на глас. Не тази вечер. Не и докато не приключиш. Съобщението бе изпратено от непознат номер. Доптире за пренасене, рече си Клара. Сетил се е да не използва собствения си телефон. Дали все пак можеха да проследят връзката им? Може би. Нямаше как да разбере. Текстът гласеше, Принсенграхт 344, Амстердам. Утре след 10:00. Нарича се Блицуърн 97. Кажи, че те праща Солекс Сърчър. Без имена и телефони. 200 евро. Става ли? Това бе всичко. Като час за посещение при лекар, ако не се брояха странните имена. Да, благодаря ти, написа Клара в отговор. Преди да се облече, изключи телефона, извади батерията и го хвърли в кошчето до вратата. Джинсите й още бяха мокри, но не можеше да си позволи да остане нито секунда повече. Ако следяха номера й, щяха всеки момент да се появят. В фоайето използва стария компютър, предназначен за гостите на хотела, за да провери разписанието на автобусите до Амстердам. Следващият тръгваше в 11 вечерта. Часовникът на монитора показваше 21:30. Към Амстердам. 20 декември 2013 година, Вашингтон, САЩ. Сюзан се обръща бавно. Очите ни се срещат. Нейните са сини, празни, самотни. Ало, за това ли сме тук? Пита. Даровим изминалото. Не отвръщам нищо. Ало, за Бога, продължава тя. Има почти 30 години от тогава. И ти много добре знаеш кой беше. Базилел Фахин. Бомбаджия от Хизбула. Нали видя досието му? Ало, знам кой казахте, че... Прекъсвам я. Дяволски добре знам кой казахте, че... Гласът ми е дрезгав и жлъчен, напълно неовладян. Сам се плаша от него и полагам усилия да се контролирам. Прокарвам ръце през лицето си. Помня официалната версия. Но не той е убил Луис. Не сте ми казали истината. Нещо в позата й се променя. Гърбът ти се напряга като лък, чертите и за миг се изопват, после тя се постарава да ги изглади отново. Всички тези знаци. Всички тези лъжи. Ало, хайде стига, стегни се, казва тя. Какво ти става? Затова ли ме довлече тук посред нощ, да ме занимаваш с налудничавите си теории? Ала в престореното и раздразнение има нещо, несъответствие, пролука. Виждам го и в неспокойните и блуждаещи очи. Може би просто е по-трудно да лъжеш лъжец. Но не, част от нея говори друго. Част от нея сякаш иска да ми каже, да сложи край на лъжите. Трябва да използвам този шанс. Вадя папката и я държа пред себе си, обърната към нея. Това е нож, който да пъхна в пролуката, за да я разтворя по-широко. Ало, изплюй камъчето. Моля те, Сюзан, аз вече знам всичко. Той е тук вътре, ето, провери сама. Гласът ми сега е спокоен, нервността е изчезнала. Прокашлям се и протягам подканящо ръка. Нейните ръце са отпуснати край тялото. Известно време стоим така, всеки на своето блюдо на везните. Малко е нужно, за да се наруши равновесието. Накрая тя поема папката, но все още не я отваря. Не знам колко дълго трае това състояние на странна, ледена интимност. Може би само секунда. Прекъсва го аларма на кола, запищяла някъде в далечината. Изчаквам я да спре и после прошепвам. Ало, агенцията е убила Луис. Вие сте убили Луис. Сюзан отстъпва крачка назад и сяда върху една заскрежена пейка, без да я избърше.
Поставя папката в скута си и зарейва поглед към черната вода. Приклякам пред нея. Трудно ми е да дишам. Тя обръща лице към мен и ме поглежда. Очите изведнъж са станали бистри, сякаш оголени. Временно лишени от хитрост, от заблуда. Вади кърпичка от чантата си, избърсва нещо от ъгълчето на клепача си, издухва си носа. Ало, и ти винаги си знаел? Промълвява тя си стънял, птичи глас. Не казвам нищо. Шокиращо е да я виждам такава. Малка, уязвима като момиче, като дете. И тя като мен е извървяла пътя си през сенките съвсем сама. Два куршума с еднакъв калибър, но с различни траектории. Нейната, нагоре и навън, а моята, винаги насочена навътре, към мен самия. Сюзан, със своя страховит интелект, с естествената си, непринудена властност. Колко ли мръсотия е поела? Колко ли празнота я изпълва? Когато започва да говори, тя се обръща сякаш не към мен, а към себе си, към монументите наоколо, към безпристрастната история. Ало, естествено, не биваше да става така, но аз просто не знаех. Не и тогава. Никой от нас не знаеше. Операцията в Дамаск беше като руска матриошка, много кукли една в друга, от които ти беше най-външната. Аз бях още толкова нова, толкова неопитна. Ти беше първата ми отговорност, първият агент, когато да координирам. Нямах никаква полева работа зад гърба си освен в Париж, а това едва ли се брои. Така и не разбрах защо никой не ме информира, че доставяме оръжие на сирийците. Беше наивно да не проверя, но тогава още не си давах сметка, че винаги ще има други нива, решения, вземани на друго място, в друг контекст. Станаха грешки, които трябваше да бъдат изкупени. Дългове, които трябваше да бъдат платени. Оръжията, доставени за режима, представляваха само авансова вноска по друга, отдавна сключена сделка. Понечи и кух, зле обмислен компромис. Така вървяха нещата през студената война. Едната рука никога не знаеше какво прави другата. С времето го научих. Изправям се полека, боейки се да не прекъсна нейния разказ, нейната изповед. Сядам на пейката до Сюзан. Ало, когато ти откри кой доставил оръжията, трябваше най-сетне да приема, че е вярно, че се случва наистина. Докладвах на Даниелс, главният ни оперативен директор по онова време. Единственият му коментар беше: добра работа, скъпа, ние ще поемем от тук нататък. Така човек разбира, че нещата стоят наистина зле, когато му кажат ние ще поемем от тук нататък. Сега аз съм тази, която го казва. Тя поклаща глава с тъжна усмивка и очите й се плъзват през черните води към студените бели колони на отсрещната страна. Ало, решението да те елиминираме, за да защитим по-голямата тайна, не беше мое. Не съм имала такива нареждания. Не че има значение, но узнах едва в последствие за това. Честно, не знам откъде е дошла заповедта. Може би от Даниелс или от още по-високо. И не знам кой е поставил бомбата. Но знам, че сме били ние. И ето, ние стоим, заобиколени от онова, което винаги съм знаел. Което постоянно е било пред очите ми, но аз съм избрал да не го виждам. В средата сме на фактите, от които половин живот съм се мъчил да избягам. От тях ми се завива свят и трябва да се облегна назад на пейката. Собственото ми малодушие е толкова осезаемо, толкова ужасно в светлината на истината. Но си налагам да потисна себе омразата. Трябва да отидем по-далеч, да стигнем чак до повърхността. Ало, след като бомбата не успя, защо ме оставихте да живея? Защо ме оставихте да живея? Ама че въпрос. Думите почти засядат на гърлото ми. Сюзан свива рамене. Ало, какво друго можехме да направим? Да те екзекутираме в Лендли? Да симулираме автомобилна катастрофа в Делауер? Щеше да е твърде очевидно, ако загинеше така, след като взривът ти се беше разминал. Нещата щяха да излязат наяве. А и не бяхме сигурни дали не си се досетил за връзката. Дали не си взел някакви предпазни мерки след експлозията. В същото време някой от горните етажи положително си е дал сметка, че не можем просто така да избиваме агентите си за това, че си вършат работата. Всичко беше грешка, от самото начало. Ужасна грешка. А после се оказа, че ти си лоялен. Повече от лоялен. Сърцето ми замира в гърдите. Жегата и бетонът, късовете на трошено стъкло. Твоите уморени очи и сплъстена коса през прозореца на колата. Едва доловимият дъх на бебето в прегръдките ми. Грешка. Колко банално. Колко банално, че съм избягвал тази мисъл през целия си живот. Усещам как в мен се надига злост. Чудовищен гняв.
Но знам, че това време е вече история. Миналото е само една част. Може би все още има място и за бъдеще. Ало, ами Бейрут? Питам. Кого убих там? Ало, бомбаджия, работещ за Хизбула. Точно както ти казахме. Търсехме го отдавна и получихме сведения, че се намира в Бейрут. Изфабрикувахме информацията, че стои зад смъртта на приятелката ти. Така получихме възможност едновременно да постигнем оперативните си цели и да пренапишем историята. Решавахме своите проблеми и ти давахме онова, което искаше. Твоето отмъщение. Всички страни печелеха. Освен от морална гледна точка, естествено, но... Разбираш. Тя отново се усмихва, вяло и тъжно. Може би също като мен мисли, че просто претегляме едно зло срещу друго, че това е уравнението, което ни е довело до тук. Относителността на нещата, които изглеждат нормални, докато не дръпнем вуала и не се окаже, че под него се крие лудост. Ало, защо сега? Обръща се тя към мен. Защо изведнъж реши да видиш онова, което през цялото време е било пред очите ти? Усещам безгранична празнота. Единственото, което искам, е едно питие. Ало, трябва да пий на нещо, отвръщам. Ало, не беше ли спрял да пиеш? Пита Сюзан. Няма нищо, което те да не знаят за мен. 20 декември 2013 година, Стокхолм, Швеция. Ало, сметката ви е 275 крони, каза таксиметровият шофьор, като се наведе да види по-добре внушителната къща от 1920 година, сияеща в мекото осветление. Прилича на замък, добави. Габриела извади от портфейла си фирмената кредитна карта и му я подаде. Клара й бе позвонила преди половин час в състояние на пълен шок. Това бе някакъв кошмар, странна, извратена фантазия. С пресекващ глас и бе предала как Махмут е бил застрелян пред очите й в Париж. Сега тя самата бе издирвана от полицията, а снимката й бе на първите страници на всички таблоиди. Доктор Смърт и прелестната малка секретарка. Ало, още можеш ли да ме защитаваш? Я бе попитала Клара. Кажи ми какво да правя. През ума на Габриела се бе стрелнал рояк от мисли. Объркване и страх. Чувство, че навлиза в твърде дълбоки води, че това не е лъжица за нейната уста. Нима Бронзелиус не бе казал, че случващото се с Махмут е недоразумение и че се пое наясно с това. Но кой тогава го преследваше, а сега се бе впуснал и по петите на Клара? Ало, прибери се у дома, и бе казала Габриела накрая. Прибери се и ще намерим някакво решение. Тя нямаше представа дали е постъпила правилно. Може би трябваше да я посъветва да се предаде на френската полиция. Според медиите я търсеха само като свидетел. Но нямаше куража да рискува. Веднага след разговора се бе обадила на Виман. Габриела прибра кредитната си карта и слезе от таксито. Часовникът на телефона й показваше 00:12. Необичайно време да посещаваш шефа си в дома му, но той сам го беше предложил. Загрижеността му и действаше до някъде успокояващо. Къщата безспорно бе великолепна, отбеляза неволно Габриела, докато вървеше по красиво павираната пътека към входа. За тази къща се носеха легенди сред младите адвокати в фирмата, удостоявани някога с поканата да я посетят. Представляваше идеален куп с цвят на слонова кост, на два етажа, вероятно около 300 квадратни метра. Бе кацнала на малък хълм, което я правеше да изглежда леко изолирана, сякаш бе твърде изискана дори за Юршхолм, най-престижното предградие в Швеция. Вятърът тихо стенеше в клоните на оголените дъбове. Звънецът стори всичко по силите си да бъде на нивото на останалата обстановка. Щом тя натисна малкия бял бутон, във вътрешността се разнесе мелодичен гонки, само след няколко секунди двойната врата се отвори. Ало, Габриела. Заповядай, влизай. Въпреки късния час Виман бе безупречно облечен в обичайния си стил. Тъмен костюм с червена кърпичка, подаваща се от джобчето на сакото. Бяла риза. Единственият компромис бе липсата на вратовръзка. В ръката си държеше кристална чаша с уиски. Кехлибарената течност сякаш сияеше със собствена приглушена светлина. Ало, съжалявам, че те безпокоя посред нощ, каза Габриела. Нямах такова намерение, можехме да го обсъдим и утре. Просто исках да бъдеш информиран. Виман махна нетърпеливо с ръка и я поведе през мраморното антре. Ало, аз те поканих да дойдеш, Габриела. Ако исках да чакам до утре, щях да си го кажа. Влязоха в помещение, което наподобяваше кабинет или библиотека.
Нима хората още имаха частни библиотеки? Три високи прозореца заемаха дългата стена на стаята. В тъмнината можеше само да си представи панорамата, разкриваща се от тях, но не се съмняваше, че гледат към морето, също както и още един, страничен прозорец. Останалите стени бяха заети от пода до тавана от рафтове с книги. До вратата, през която току-що бяха влезли, имаше запалена камина. Колко ли струваше подобен имот? 20 милиона крони или повече? Това ли можеше да очакваш, ако станеш партньор в фирмата? Ало, каква прекрасна къща! Възкликна тя. Ало, от началото на миналия век е, отвърна Виман, напълно безразличен към комплимента. Но през 20-те години е преустроена в италиански стил. И аз също съм направил някои подобрения, разбира се. Мога ли да ти предложа нещо? Коняк? Червено вино? Той посочи малкото, но добре заредено махагоново барче в ъгъла. Ало, предпочита му иски. Изведнъж усети, че едно питие ще й дойде добре. Виман отиде до барчето и сипа щедра доза в чаша, подобна на своята. Преди да върне бутилката на мястото й, доля и на себе си. Ало, вода! Габриела поклати глава и той й подаде чашата, след което двамата се настаниха в креслата Бруно Матсон пред камината. Стаята бе осветена единствено от горящия в нея огън и от дискретния лампион до барчето. Ало, неприятно е това, което се е случило с приятелката ти. Виман отпи малка глътка. Наистина съжалявам да го чуя. Габриела глътна значително по-щедро количество от него и облегна глава върху меката кожа на креслото. Нямаше да се разплаче, не и тук, не и сега. Ало, да. Направо ужасно. Шокиращо. Не съм сигурна дали още мога да го осъзная напълно. Все пак не успя да се удържи. Една сълза се отрони от ъгъла на окото и се плъзна надолу по бузата. Всичко бе толкова прясно, толкова болезнено. Виман мълчеше, вторачен в огъня. Изглеждаше по-стар. Посърнал. Сякаш превит под някаква тежест. Габриела никога по-рано не го бе виждала такъв. Обикновено лицето му бе като изсечено, напълно неподатливо на емоции. Ало, значи си се чула с госпожица Валдеен, която според медиите е придружавала господин Шамош по време на убийството му в Париж. Виман стана и сложи още една брезова цепеница в камината. Сухата кора веднага се разгоря с пукот. Вятърът свиреше отвън в клоните на старите дървета. Габриела избърса сълзата и прокара пръсти през червените си кадрици. Ало, да, тя ми се обади и попита дали ще мога да поема защитата й. Естествено, възнамерявам да го сторя. Стига да има нужда от такава, разбира се. За сега, доколкото ми е известно, не е заподозряна в нищо. Ало, а къде се намира в момента? Ало, не знам. Не пожела да ми каже по телефона. Но я посъветвах да се върне обратно в Швеция. Стори ми се най-удачният вариант. За да седнем и да обсъдим случилото се, преди да отиде в полицията. За сега тя е в пълен шок. Ало, но за какво изобщо става дума? Гласът на Виман бе сух, почти припрян. Защо някой ще убива Шамош Йонзи, другия швед? Изключително важно е да разберем кой се крие зад всичко това. Ало, нямам представа, честна дума. А според мен и самата Клара не е наясно. Ало, с такова впечатление ли остана? Че не знае защо са ги преследвали? Ало, да. Или не знае, или се въздържа да ми каже. Виман замислено кимна. Ало, какви бяха думите и по телефона? Опитай да си ги спомниш буквално. Габриела възпроизведе според силите си краткия им разговор. Действаше и някак успокояващо да бъде разпитвана от шефа си с неговия хладен, професионален поглед върху детайлите. Така поне можеше да постигне известна дистанция. Ало, а когато тя се върне в Швеция? Попита Виман, след като я изслуша внимателно. Ако изобщо го направи, какъв е планът нататък? Ало, спомена, че знае някакво място на архипелага, където да се скрие, докато нещата се оталожат. В близост до Аркиосунд. Всъщност, това е истинската причина да искам да се посъветвам с теб. Как да постъпя? Какво да говоря? Вестниците вероятно още утре ще излязат със свои версии за историята. Ало, забрави вестниците за сега. Той взе празната чаша от ръцете и отиде до барчето да я напълни. Със тире за пренасене редоточи се единствено върху връщането и в страната. Дръж я далеч от хорските очи, докато преценим какво да правим. И ме информирай постоянно къде се намираш. Жизнено важно е да не губим връзка помежду си. Вима ни подаде уискито.
Ало, щом научиш повече подробности, веднага ми ги съобщи. И никакви шибани солови изпълнения, ясно? Габриела кимна и изпитечността на една единствена, пареща глътка. Ало, мисля, че е време да си повикам такси, каза тя и извади телефона от чантата си. 20 декември 2013 година, Вашингтон, САЩ. 20 минути по-късно влизаме в полупразен бар в Джорджтаун. Намираме се паревданото и аз се настанявам върху хлъзгавата винено-червена изкуствена кожа на седалката. Това е място за сериозни пиячи. Първият коктейл Растинейлс оставя сладникав, носталгичен вкус върху устните ми. Вторият ми придава увереност, кара миналото временно да избледнее. Оставям чашата върху тъмната, излъскана от употреба маса. Сюзана разклаща своята чаша с сода и ледът подрънква, удряйки се в стените й. Звукът се смесва с песен, която ми е смътно позната. Тези покрити с мъгла планини сега са мой дом. В мъглявото осветление лицето изглежда призрачно бледо, почти прозрачно. Последвала ме е до тук. Докъде ли ще се съгласи да стигне? Алое, защо сега? Пита отново тя. Вече сме към финала. Изминали сме заплетените нишки на историята чак до повърхността. До точката, свеждаща всичко до прошка, забрава и спасяване на онова, което още може да се спаси. Алло, дъщеря ми, казвам. Става въпрос за дъщеря ми. Изражението й не се променя. Тя отпива малка глътка от содата. Алло, Клара Валдеен, продължавам. Тя е в регистъра ни. Искам достъп до всичко, свързано с нея. Доклади, актуални сведения, всичко. И го искам сега. Незабавно. Още тази вечер. Ало, и какво, ако го получиш? Невъзмутимостта в погледа на Сюзан е парализираща. Какво би променило това? Надигам чашата и я изпразвам наведнъж, докато купчетата лед чукват зъбите ми. Облягам се назад и усещам как помещението се свива около мен. Как светът отвън нараства. Усещам топлината на алкохола и мъката от миналото си. Безпокойството и възбудата на лова. Усещам как силата на безбройните грешни решения отстъпва пред силата на една единствена възможност да постъпиш правилно. От един момент нататък релативизмът не може повече да спасява душата ти. Имам толкова неща, които да изкупвам. Ало, какво се случва с нея? Питам. В какво се е забъркала? Погледът на Сюзан минава право през мен. Ало, защо никога не си споменавал, че имаш дъщеря? Макар да знам, че не бива да го правя, че вече съм прекрачил границата, махвам на бармена и виждам как той кимва, пресяга се за чаша, пълния след, уиски, драмбуе. Ало, аз попитах първи. Ало, смятал си, че така ще я защитиш, като я пазиш в тайна? В тона и сега има нещо почти тъжно. Бледата е кожа на фона на вишневата облегалка на сепарето. Сумръкът на помещението. Тъмните кръгове под очите й, които дискретният грим не успява да скрие. Вече е късно, но и двамата сме свикнали на безсънни нощи. Ало, безспорно си даваш сметка, че знаехме за нея още преди 30 години, когато се прибра от Дамаск. Знаехме, че си е оставил пред шведското посолство няколко дни след експлозията. Че е отрасла при баба си и дядо си в шведския архипелаг. В течение съм на всички твои търсения в базите данни още откакто ги започна преди 10 години. Нищо не ни е обягнало. Чувството е нереално, зашеметяващо. Да се изправиш лице в лице с своите заблуди. Да видиш себе си напълно гол. Да се носиш високо над собственото си тяло, над собствения си измислен свят. Пръстите ми тръпнат под напора на импулса да гаврат на коктейла, който барменът току-що е поставил пред мен. Вместо това отпивам малка глътка. Всъщност всичко, което тя казва, вече ми е било известно. Отпивам втора глътка. Накрая се предавам и отмятайки глава назад, пресушавам чашата. Оставям сладката течност да се плъзне през мен, да ми предаде някаква крехка сила. И последната тайна, с която съм се залъгвал, вече ми е отнета. Поглаждам бежовата папка, лежаща на масата между нас. Ало, няма значение, казвам. Не ме е грижа какво си знаела. Дай ми информацията за Клара, Сюзан. За мен всичко е свършило. Приключено. Иначе ще отида в Washington Post с онова, което имам и което мога да докажа. Кълна се в Бога. Дай ми шанс поне да поправя каквото мога. Сюзан мълчаливо оставя чашата си, посяга към папката и я отваря. Листата вътре се разпиляват по масата. 20, може би 30 страници. Всичките напълно чисти. Празни. Просто късове бяла хартия.
Нищо друго. Звезда, звезда, звезда. Седим в колата и аз усещам как опиянението се надига и трепти в мен. Сюзан шофира бавно през заспалия град, докато ми разказва за Клара и Махмуд. За грешките, за загубата на контрол. Обичайната, безнадеждна рутина на нашия свят. Поредната операция, излязла от координация и ритъм. Щом приключва, се обажда по телефона и заръчва на безименен асистент да резервира пътуването ми. Паркира акуратно колата пред моето жилище. Поглежда семплия, но скъп часовник на китката си. Ало, самолетът ти излита след 4 часа, казва. Ще ти трябва душика на кафе. Имаш ли самоличност, която още можеш да използваш? Кимвам с мисълта за двата канадски паспорта под различни имена, лежащи в сейфа ми. Смятал съм, че всичко е приключено. Че играта е свършила. Но винаги има още един ход. Един последен шанс. Ало, защо, Сюзан? Защо правиш това за мен? Двигателят на Форда тихо бръмчи. Отвън, под уличната лампа, танцуват няколко снежинки. Ало, може би ти го дължа. А може би сега ти си най-добрата ни възможност да решим проблема? Има ли значение? Отварям вратата и излизам навън. От алкохола съм станал лек като перце, ако пожелая, мога да се нося над земята. Не, нищо няма значение. Нищо освен следващия ход. 21 декември 2013 година, Амстердам, Холандия. В полупразния и зле изчистен автобус до Амстердам умората най-сетне надделя над Клара. Този начин на пътуване бе най-добрата възможност за нея. При закупуването на билет не искаха документ за самоличност, малко вероятно бе да го направят и при пристигането. Автобусната система на Евролайнс, мъчително мудният начин за придвижване на бедните из Европа, бе своеобразно подобие на влаковете и самолетите, ползвани от средната класа. Еднакви дестинации, но различни хора. Вместо загладени бизнесмени, търкалящи куфари Самсонайт и розова бузи семейст Тиреза пренасене ватук се возеха полски гастарбайтери, помъкнали кутии с инструменти и бутилки водка, и забрадени мюсюлмански жени с грижливо натъпкани ефтини сакове. Може би някой друг студент си станял джоб, тръгнал да посети възлюбената си в друга част на континента. Клара прилегна на една двойна седалка, като подложи дамската чанта под главата си. Ремъкът на другата чанта, с компютъра, бе увит няколко пъти около ръката й. Още преди автобусът да напусне предградията на Париж, сънят я бе оборил. Звезда, звезда, звезда. Клара се събуди едва когато спряха пред гара Амстел в централен Амстердам. Отвън още цареше мрак и когато вратите с съскане се отвориха, в автобуса нахлу леден вятър. Тя облече пълтото и нахлупи плетената шапка на душите си. След като разтърка очи, за да прогони съня, надникна през прозореца, почти уверена, че ще види полицейски кордон. Алаунилият паваш пред сградата бе пуст, само един градски автобус с угасени фарове стоеше под несветеща улична лампа. Тя се присъедини към шарената група от слизащи пътници. Часовникът върху фасадата на гарата показваше почти 7 сутринта. Оставаха още 3 часа. Звезда, звезда, звезда. Улиците и каналите на града бяха съвсем пусти. Докато бродеше без посока, Клара имаше чувството, че вятърът всеки миг ще я отнесе. Същото се случваше винаги, когато посещаваше Амстердам, постоянно напомняне за това колко плоска е Холандия. Постепенно я обзе нервно, почти маниакално нетърпение. Главата й щеше да се пръсне от усилието да прогони мислите за ужаса в Париж, за Махмуд, за кръвта, за скръпта, която я очакваше. Тя спря за миг и затвори очи, за да се фокусира върху място, където е била ако не щастлива, то поне спокойна. Представи си къщата на баба си и дядо си, пукащия огън в печката, дантелените покривки, съдовете от фин порцелан Густавберг. Аромата на шафранови кифлички и звука на приближаваща буря. Знаеше, че това съвсем не е трайно решение, по-скоро наподобяваше временна превръзка върху ампутиран крак, но поне за момента спираше кървенето. Звезда, звезда, звезда. Според очакванията и някой спря корблицу Лърн 97, би трябвало да живее в далеч по-лош квартал, отколкото се оказа Принсенграхт. Може би в гараж в някое бетонно предградие, където той, възпален, пъпчив младеж с тениска на Стар Трек, наливащ се с енергийни напитки, прекарва времето си в кроене на планове за кибератаки, които да поразят световните финансови центрове. Но определено не тук, сред живописните канали и коледните украси на централен Амстердам. Дали това бе верният адрес?
И все пак тя го бе проверила 100 пъти, преди да се отърве от телефона, а в града имаше само един Принсенграхт. Номер 344 се оказа еднофамилна къща с големи открити прозорци, гледащи към канала. От улицата се виждаше стерилно чиста кухня с иноксови уреди, в която сивокос мъж на около 45 с изгладена тъмносина риза седеше на табуретка пред бар плота и пиеше кафе над сутрешния си вестник. Идеалният образ на преуспял европеец, взет от притурката за луксозни стоки на Financial Times. Клара усети свиване под лъжичката. Проклятие! Нещо не беше наред. Нямаше никакъв начин този човек да е блицолърн. Тя подмина къщата, без да забавя крачка, и седна в една закусвалня през няколко пресечки. Внезапно я обзе глад и си поръча капучино с два круасана. Кога ли за последен път бе слагала нещо в уста? Мислите й бяха тревожни, объркани. Мъжът зад прозореца не изглеждаше да се нуждае от някакви си 200 евро. Само вратовръзката му вероятно струваше повече. Но тя не разполагаше с никаква друга възможност. Звезда, звезда, звезда. В 10, 15, преглъщайки нервно, Клара натисна входния звънец на Принсенграхт 344. Въпреки зимния студ я обливаше пот. Облаците висяха ниско над Амстердам и в лицето й шибаше с ограшица. Мина близо минута, преди по стълбището отвътре да се разнесат стъпки. Още 10 секунди, преди вратата да се отвори широко. Пред Клара се изправи слабичко момиче на 15-тина години. Високи скули и ясни сини очи. Издължено лице с възголяма уста. Дълги, висящи отстрани ръце. Торбести джинси и тениска с изображение на Джастин Бибър. Задължителната дъвка в уста. Всичко у нея изглеждаше тромаво и непропорционално, но ако се съдеше по очите и скулите, можеше да се заключи, че това съвсем няма да е така, след като премине пубертетът. «Ало, здравей», каза Клара на английски, неуверена как да продължи. Момичето я изгледа с детинска палава усмивка. «Ало, да? Кого търсите?» Говореше американски английски, почти без никакъв акцент. «Ало, извинявам се», отвърна Клара. «Сигурно съм сбъркала адреса». Момичето продължи да я гледа, без да прави опит да затвори вратата. «Ало, извинявай», повтори тя и тръгна да си върви. «Ало, по-добре влез», каза момичето. «Ти си приятелката на Soul X Searcher, нали?» «Ало, да, аз съм», спря се Клара. «Да разбирам ли, че ти си Блицолърн 97?» «Ало, защо, някой друг ли очакваше?» «Ало, не знам». Тя пристъпи в светлото антре. Върху масичка в стил рококо стоеше висока ваза, пълна с свежи бели рози. Над нея висеше картина на Миро, която изглеждаше оригинална. «Ало, мъж, може би? Съжалявам, ако съм те разочаровала». Момичето посочи към стълбите в дъното на антире за пренасене рето. «Стаята ми е на най-горния етаж». На третата площадка стигнаха врата, водеща към голяма, леко шизофренична стая с наклонени стени и две капандури на тавана. Тя също бе обзаведена с вкус и внимание към детайла, бели стени и добре поддържан пот от тъмно дърво, открити гради и первази от черен мрамор. Но някой, вероятно самата Блицолърн 97, се бе постарал да поразчупи обстановката. Голяма част от стените бе покрита с плакати на Notorious B.I.G., Тупак, Боб Мърли. Графити, изпръскани с спрей върху големи бели платна. Изображения на листа марихуана. Два добре износени скейтборда, подаващи се изпод леглото. А също внушителна редица от компютри и монитори. Дизайнерските чершафи върху леглото от Хестенс бяха смачкани на топка, а по пода се търкаляха бикини, чорапи и чинии с останки от храна. «Ало, предполагам, че тениската с Бибър е само ирония», каза Клара. «Ало, Лучи», отвърна сухо момичето. Блицолърн 97 седна на леглото, извади от чекмеджето на нощното шкафче пликче с марихуана и цигарени хартийки и започна мълчаливо да свива джойнт. В поведението му имаше нещо толкова преднамерено бунтарско, че Клара едва сдържа усмивката си. «Ало, е, Блицолърн», започна тя, «така ли предпочиташ да те наричам, или си имаш и истинско име?» «Ало, ако искаш, можеш да ми казваш Блиц. Или Блици. Все едно». Тя запали джойнта и всмукна дълбоко, после го протегна към нея. «Ще си дръпнеш ли?» «Ало, разбира се, Блици». Клара не помнеше кога за последен път е пушила трева. Може би скоро след преместването си в Брюксел. Това никога не й бе харесвало, но сега, в 10 сутринта, в компанията на вироглава тинейджерка в Амстердам, изглеждаше напълно подходящо. «Не си ли малко млада за това?»
попита, издухвайки дима към тавана. Домакинята й грабна обратно цигарата и опъна предизвикателно. Ало, тук е Амстердам, окей. Никой не дава 5 пари. Клара кимна. Това вероятно бе истина. Ало, имаш хубава къща, отбеляза тя. Ало, на кого му пука? Свира мене момичето. Родителите ми са гнусни капиталисти. Мразя ги. Този път вече усмивката изплува върху лицето на Клара. Топло чувство, вероятно породено от марихуаната, я караше да се чувства почти спокойна. Идеше и да стане и да прегърне блици. Ало, с времето ще ти премине, каза. Ало, откъде познаваш Soul Exsearcher? Смени темата, блици. Ало, работим заедно. Може да се каже, че сме приятели. А ти? Ало, от интернет. Той познава хора, които познавам аз. Истински хакери. Те му вярват, затова аз също му вярвам. Ало, ти хакерка ли си? Блици кимна и се облегна назад, бавно издишвайки дим през ноздрите си. Ало, аз създадох Блицуърм. И я погледна така, сякаш очакваше да остане дълбоко впечатлена. Ало, каза Клара. Съжалявам. Не съм много запозната с тези неща. Дори не знам какво е това. Ало, хакнах сървъра на MIT, поясни снисходително момичето. Масачузетския технологичен институт, една от най-здравите защити в света. Оставих си резюмето на вътрешния им сайт. Те направо пошторяха, предложиха ми място там веднага, щом завърша училище. Но на мен не ми дреме. Ало, как така не ти дреме? Какъв е бил тогава смисълът да им даваш резюмето си? Ало, притрябвало ми е тъпото им образование. И без това там учат само корейци. Клара поклати глава, леко размътена от марихуаната. Как изобщо бяха стигнали до тук? Та тя не беше някакъв кариерен консултант. Ало, виж, блици, каза. Имам един компютър, в който трябва да вляза. Йорген, или Soul Exsearcher, каза, че ти би могла да ми помогнеш. И тя извади лаптопа от чантата си. Ало, защо просто не го отнесеш в фирмения сервис? Подсмихна се лукаво блици. Ало, хайде, стига, въздъхна Клара. Искаш ли 200 евро, или не? Ало, цената току-що се покачи. Момичето запали отново угасналия джойнт. Вече искам 300 евро. 21 декември 2013 година, Аркьосунд, Швеция. Фактът, че се намираше отново в Швеция, само правеше ситуацията още по-странна, по-неразбираема, по-кошмарна. Отначало, в малкия частен самолет, Джорд Тиреза пренасенежа се бе почувствал почти комфортно. Въпреки всичко изживяването си го биваше. Черният бус на Digital Solutions бе спрял почти до машината, вече готова да поеме към пистата за излитане. Никакви проверки на документи или багаж. Просто слизаш от колата, качваш се по стълбичката и се отпускаш в кожените седалки. Джош, Кърстин и останалите от екипа на Райпър не изглеждаха особено впечатлени. Вероятно за тях това бе обичайният начин на пътуване. Но Джорд Тиреза пренасенежа бе мечтал за такива неща. За клиенти с подобен стил, с подобни ресурси. Негови колеги, работили за банки или интернет компании, му бяха разправяли за случай, в които консултантите летят заедно с висшия менеджмент, и той бе купнял за деня, когато същото ще се случи и на него. Частен самолет. Безспорното потвърждение на върховния успех. Но сега, в компанията на Райпър и неговата банда от наемници, убийци или каквито там бяха, не можеше да се залъгва повече. Стресът не искаше да го напусне. И не разполагаше дори и с една малка доза, която да повдигне духа му. Като за капак, след случилото се в Париж Райпър окончателно се бе вкиснал. С нарастващо усещане за нереалност, Джордж бе следил новините за убийството на Махмуд Шамош и за преследването на Клара. Стомахът му се обръщаше при мисълта, че е замесен във всичко това. Как, по дяволите, бе стигнал до тук? Но поне, съдейки по откъслечните дочути разговори, Клара бе успяла да изчезне от радара. Никакви обаждания, никакви тегления от банкомати, нищо. После обаче го бяха накарали да преведе разговор между нея и някаква адвокатка, чийто телефон очевидно също подслушваха. За миг на Джордж му хрумна да ги излъже, но не посмя. Не и след безжалостната разправа в Париж. Тогава вече бе станало пределно ясно, че Digital Solutions са убийци. Хладнокръвни, професионални убийци. И той предаде Клара за втори път. Каза им, че както по всичко изглежда, тя се е опътила към Швеция. Постъпи като безгръбначно. Като жалък, шибан задник. По нареждане на Райпър Джордж нарека Штафар Кьосунд.
По някаква причина бяха сигурни, че тя ще се появи именно там. 35 000 на седмица бяха безбожна сума, но тях явно не ги беше грижа. Но поне къщата беше хубава. Строена преди близо век, жълтена цвят, с бели орнаменти и веранда с изглед към морето и пристанището. Райпер и хората му веднага монтираха на нея голям бинокъл на статив, край който дежуряха на смени, оглеждайки залива. Никой не си направи труда да каже на Джордж какво точно търсят, но той можеше да се досети и сам. На какви пачи яйца се бе насадил само. Макар да не му го бяха съобщили в прав текст, на практика Джордж беше затворник. Външната врата бе заключена, а ключът изваден от ключалката. Също така рядко оставаше сам, сякаш случайно край него винаги се намираше някой от екипа. След парижкия инцидент Райпер му бе взел мобилния телефон. Не бе направил никакъв коментар, но Джордж живееше в постоянен страх, че той знае за предупредителното му съобщение до Клара. Дори не желаеше вече да пуска телевизора, за да не слуша безкрайните коментари по случая на Шамош и Клара. Вместо това се зае да разгледа малката библиотека. Тя се оказа, както в повечето летни къщи, пълна изключително с евтини криминалета. На масичката до камината имаше няколко броя от женско списание, озаглавено Амелия. Джордж разгърна последния. Как се глезя всеки ден, гласеше едно от заглавията. С примирена въздишка Джордж го върна на мястото му, отпусна се на дивана и затвори очи. Ало, трудна работа е да не вършиш нищо. Бързо те изтощава. Той извърна сепнато глава. На отсрещния диван бе прилегнала Кърстин. В сивкавата утринна светлина можеше да види само силуета й. Вероятно бе задрямал, защото не я бе чул да влиза в стаята. Ало, вярно е, отвърна с усмивка. Трябва да съм заспал. Малко неохотно той седна и оправи светло-синята фланелена блуза, дадена му от Джош. Райпер не му бе позволил да си вземе багаж преди отпътуването и Джордж трябваше да се задоволи само с дрехите на гърба си, както и с чифт джинси и няколко тениски, подхвърлени му от Джош. Бяха му купили още слипове и чорапи от някакъв супермаркет и той се чувстваше като пълен просяк, но това не му пречеше да се вписва добре в обстановката. Всички в Digital Solutions ходеха облечени като американски колежани, с спортни дрехи или джинси. Ало, за никого от нас не е лесно, каза тя. Постоянното напрежение, чакане. Но това е част от работата. Ало, част от работата? Той се постара колкото се може по-незабележимо да приглади перчема си. Кърстин не бе негов тип. Устните й бяха твърде тънки, твърде безлични. Косата й беше вечно вързана на конска опашка и почти не носеше грим. Вярно, фигурата й бе изключително стегната, но винаги скрита под торбести дрехи и изглеждаше по-пригодена за атлетични, отколкото за естетически цели. И все пак тя бе единствената жена в екипа на Райпер, а развлеченият и реза пренасянета тук определено не изобилстваха. И каква е тази работа? Продължи въпроса си Джордж. Кърстин се усмихна. Върху дясната й буза имаше лека неправилна тръпчинка, която я правеше да изглежда сладка. Съвсем не като професионална убийца. Ало, ограничаване на щетите. В момента всичко се свежда до там. Твоята стара приятелка имаше лошия късмет да се добере до информация, с която не е способна правилно да борави. Много вероятно е негативните последици да бъдат неконтролируеми. Затова не можем да си позволим да поемаме рискове. За съжаление. Ало, негативните последиците да бъдат неконтролируеми? Имитира я Джордж. Винаги ли говориш така? Кърстин свира мене. Ало, как искаш да го кажа? Че ако информацията излезе наяве, на всеки от нас ще му го наврат отзад, и то по болезнен начин. Това достатъчно ясно ли ти обрисува картинката? Изражението излъчваше тиха увереност и чувство на превъзходство, граничещо с съжаление. Сякаш принадлежеше към по-висша форма на живот и трябваше постоянно да си напомня, че другите твари не притежават нейната интуитивна способност да вниква в същността на нещата. Ало, да, да, промърмори той. Райпер го спомена. Но за Бога, чак да убивате? Ало, ние не убиваме никого, произнесе спокойно тя. Просто водим война. Войниците не убиват, те се сражават за оцеляването на страната си. А ние сме именно такива. Войници. Онова, което вършим, позволява на света да продължава напред. Правим жертви, за да можете ти и енемичните ти колеги да ходите всеки ден на работа и да въртите скапания си бизнес. Убийства? Кой, по дяволите, си ти, та да седиш там и да ми говориш за убийства?
Та ние правим всичко по силите си, за да опазим вашите животи. Или не ми вярваш? Мистере за пренасене лиш, че ни доставя удоволствие. Интелигентните й очи бяха вперени в Джордж, а инак гладкото й чело се бе прорязало от малка бръчка. Позата излъчваше чисто физическа самоувереност. Тя можеше да е олимпийска състезателка или млада атлетична лекарка. Всичко друго, но не и онова, което беше. Ало, при подобни операции конците често пъти се оплитат, продължи Кърстин. Като при всяка битка. Разработваш тактиката си внимателно, до последния детайл, но още след първия изстрел можеш спокойно да захвърлиш плановете си в коша. Ало, ами аз? Колебливо попита Джордж. Вече е почти Коледа. До кога ще ме държите тук? Кърстин наклони глава и в погледа й се появи известна топлина, сякаш разбираше, че това не е негова война, че той е въвлечен в нея не по свое желание. Ало, съжалявам, но ще трябва да останеш до второ нареждане. Анализът на Райпър показва, че не можем да си позволим да те пуснем насред операцията. Тя се изправи и му смигна. Затова по-добре се постарай да се чувстваш като у дома си. Направи шведски кюфтенца или нещо друго. Аз трябва да застъпвам на пост. И усмихвайки се отново, тя се опъти към верандата, за да поеме смяната си зад бинокъла. 20 декември 2013 година, Амстердам, Холандия. Клара нареди три банкноти по 100 евро върху масичката за кафе. Ало, щом настояваш. Но без повече номера, става ли? Блици грабна парите и ги натъпка в джоба на джинсите си. Ало, наистина ли си опряла до тях? Попита я Клара. С такива гнусни капиталистически родители като твоите. Момичето нацупи устни. Ало, те искат да имам нормално детство, както го наричат. Отпускат ми по 40 евро на седмица. Сякаш празният джоб те прави нормален. Обърна се към компютрите върху бюрото си и изглежда, се потопи в някакъв дискусионен форум. Тази апаратура не е купена с 40 евро седмични, помисли си Клара. Може би има различни нива на нормалност. Ало, добре, рече накрая Блици. Дай да видим. Клара извади лаптопа от чантата и го подаде. Блици повдигна с сумтене капака и пръстите и полетяха по клавиатурата. Ало, ще можеш ли да го отключиш? Тинейджерката я погледна с помътнелите си от марихуаната очи. Ало, мога да отключа всеки компютър, ясно? Въпросът е само за колко време. Ало, и колко според теб ще отнеме този? Освен че изгаряше от нетърпение, Клара не знаеше и до кога ще успее да удържи напиращата буца от мъка и стрес в гърдите си. Ало, успокой се, за Бога. Чакай да започна и ще видим. В този миг пръстите й замряха и тя се извърна с променено изражение. Усмивката й се бе стопила. Ти се казваш Клара, нали? Същата, която е издирвана за убийство или нещо подобно в Париж? Ти си, така да се каже, бегалка от закона. Последното беше заключение, не въпрос. В допълнение към гениалността си Блици се отличаваше също и с непредсказуемост. Ало, може би. Ало, е, и наистина ли си убила някого? Клара усети надигащия се у нея внезапен, горещ гняв. Откъде на къде трябва да отговаря на въпросите на някакво шибано акселератче тъкмо за нещата, които така отчаяно се опитваше да потисне? Ало, не съм убивала никого, изрече. И не съм издирвана за убийство, ясно? Ако искаш да знаеш, бившият ми приятел бе застрелян в главата от хора, които не познавам. Аз го държах за ръка. Дори не забелязваше, че е повишила глас. Сълзите се стичаха свободно по бузите й. Държах го за ръка, докато умираше. Стана толкова тежък, че повлече и мен на пода. А после просто го оставих. Съвсем сам. Думите заседнаха в гърлото и тя сведе лице. Не искаше да седи тук и да реве, не искаше да си спомня за случилото си. Искаше единствено да вземе проклетата парола и да се махне, да продължи нататък. Никога да не спира. Блици стана от компютъра, доближи се до нея и я прегърна през раменете с едната от клещавите си ръце, докато с другата я поглади по късата коса. Ало, съжалявам, промълви. Съжалявам, не исках. Не ме бива много по емоциите. Може би съм аутистка или нещо подобно. Клара избърса сълзите си и пое дълбоко въздух. Ало, не си аутистка. Просто си тинейджерка. А сега ще може ли да забравим за мен и да се съсредоточим върху работата? Блици се изправи и се върна на бюрото си. След като порови известно време изпретрупания му плод, намери малка флашка и я изгледа с задоволство.
Пъхна я в порта на лаптопа и го рестартира, след което дългите й пръсти отново се стрелнаха по клавиатурата. Ало, така, каза накрая. Сега ни остава само да чакаме. Пуснах една програмка, която леко съм модифицирала. Ще открие паролата, но може да мине известно време. Искаш ли бира? Звезда, звезда, звезда. Двете вече пиеха втория си хайнекен и пушеха втория си джойнт, превключвайки телевизора между Джерси Шор 26 маратона по MTV, за който Блици твърдеше, че ненавижда, но упорито следеше, и новинарските канали. Сутринта бавно преминаваше в следобед. Родителите на Блици, капиталистическите свине, управляваха хедж-фонд и явно бяха маняци на тема информираност, защото изглеждаше, че са абонирани за всички телевизионни канали на света. Убийството на Махмуд вече не присъстваше в европейските новини, но когато Блици слезе в кухнята, за да донесе нещо за ядене, Клара превключи на по-високите сателитни честоти и там, за своя изненада, откри шведската обществена телевизия с D24. Бирата и марихуаната бяха обвили мозъка и като спамук, но в момента това бе за предпочитане пред тързанията, които иначе я изпълваха. Когато Блици се появи в стаята с поднос, пълен с начос и салса, на екрана тъкмо вървеше информационен бюлетин. Ало! Гост в студиото ни днес, обяви говорителят, е Ева Карин Боман, член на Европейския парламент от Социал-демократическата партия. Добре дошли, Ева Карин! Челюстта на Клара увисна и тя се изправи вдървено върху дивана. Усили звука на огромния телевизор и се постара да се концентрира. Ало, през последните няколко дни, продължи сериозно водещият, следяхме отблизо събитията около шведския докторант, търсен от Интерпол за тероризъм. Както знаем, в петък вечерта той бе застрелен от неизвестни нападатели. В момента на убийството го е придружавала Клара Валдеен, шведска гражданка, която сега се издирва от френската полиция във връзка с инцидента. Последва пауза, след която той се обърна към Ева Карин. Клара Валдеен е работила при вас в продължение на няколко години. Как мислите, защо сега се укрива? Камерата даде в едър план силно гримираното, напрегнато лице на началничката й. Ало, наистина не знам, Андерс. Нормалната реакция за човек в нейното положение би била да потърси помощта на полицията. Предвид факта, че не само не го е сторила, но дори е решила и да се укрие, не е очудващо да възникнат определени въпроси. Ало, какви въпроси по-точно имате предвид? Ало, относно връзките с доказани терористи, например. Разбира се, това не е нещо, което съм имала случай да обсъждам с нея. Ролята и в моя офис бе чисто секретарска. Клара се изправи от дивана, разтреперена от глава до пети. Ало, доказани терористи? Секретарска роля? Изкрещя на шведски с пълен глас. Какви ги бръщолевиш, по дяволите? Мислите на водещия явно следваха същия ред. Ало, доколкото знаем, убитият швед е бил само заподозрян в тероризъм. Ало, доколкото знаем, кимна Ева Карин. А за сега не знаем към коя мрежа е принадлежал, нито каква е връзката на Клара с всичко това. В случай, че няма какво да крие, единственото, което мога да я посъветвам, е незабавно да се обърне към френската полиция. Клара изключи телевизора и захвърли дистанционното в другия край на стаята. Батериите изскочиха и се затъркаляха по тъмния пот. Тя никога не бе имала особено високо мнение за Ева Карин, но все пак не бе очаквала, че ще тръгне така тенденциозно да я очерня по новините. Блици, напълно безразлична към нейния изблик, междувременно се бе привела отново над компютъра. Ало, мамка му, измърмори тя, докато пръстите й пърхаха над клавишите. На тоя шибан кот ще му трябват седмици, за да се разбие. Клара усети как топла вълна се надига към лицето и напряга до пръсване слепоочията й. Както когато като малка се сблъскваше с голяма тъга или несправедливост. Отметна глава назад в опит да не се разридае неудържимо. Няколко седмици за разбиване на кода. Как щеше да се крие толкова време? Широко отворените очи на Махмуд, кръвта, снимката на семейството на Сирил, сенките, тичащи в снега пред парижкия супермаркет, всичко това се завъртя пред нея, понесе я като буйна река. Нямаше сили, не можеше да издържи повече. Тя изхлипа звучно, сълзите рукнаха едри и горещи по страните й. В този момент Клара усети кокалестото кутре на Блици да поглажда опакото на ръката и се насили да я погледне през замъглените си очи. Тя и се стори толкова малка, толкова безпомощна. Ало, не плачи, моля те, каза момичето. Мисля, че имам идея.
но е малко сложно. 26. Американски реалити сериал. Б. П.Р. 23 декември 2013 година. Стокхолм, Аркьосунд, Швеция. Габриела потрепери и нахлупи шапката на душите си. Потупа се по хълбоците и подскочи няколко пъти на място, за да се сгрее. Когато и това не помогна, извади от джоба си кутия Бенсън и Хеджис и кибрит. Беше изгубила навика и едва с третата клечка успя да запали цигарата. И сама не помнеше от кога не е пушила сутрин. Дори на времето припалваше рядко, с Клара и Махмуд по време на изпитните сесии или вечер в някой бар. Но при настоящите обстоятелства и се струваше напълно уместно. Тя дръпна припряно няколко пъти и остави погледа си да се плъзне над града. Дори и потъмно изгледът от Катарина Хисен 27 бе изключителен. Стокхолм блестеше в ранната утрин през пушека от комините и кристалчетата сняг. Трафикът вече се събуждаше и отдолу се носеше приглушеното му бучене. Релсите, по които влаковете на метрото се носеха между Сьодермалм и Гамластан, приличаха на коледни. Макар да живееше само на няколко километра, а офисът и на улица Шепсбрун почти да се виждаше от мястото, където стоеше, тя рядко идваше тук. Струваше и се, че платформата е предназначена по-скоро за туристи. Или тинейджери. Или алкохолици. За всеки друг, но не и за нея. Тя се обърна и погледна пешеходния мост зад гърба си. На него нямаше жива душа. Бе напълно сама. Часовникът ти показваше 8 без 5. Още 5 минути. Бяха минали почти 24 часа, откакто бе получила съобщението на принцеп Хилип Митцхел 777 маймунско агмайл. Ком, акаунта, който Клара и бе заръчала да си открие в чест на песента Първо римско М. Soul Happy на принц Филип Мичел. Колко ли пъти бяха слушали заедно из подрасканата плоча? Светият грал на Соула, който Клара бе открила на дъното на една щайга на площад Ваксала по време на първия им семестър в Упсала. Бе платила за нея едва 10 крони, на онлайн търговете цената и щеше да бъде доста над 1000, ако човек изобщо имаше късмета да попадне на подобно съкровище. Клара само изръча да си открие акаунт на Гмайл, като използва името на най-добрия певец на света, следвано от 3 седмици. Габриела веднага разбра какво има предвид, но за страничен слушател разговорът щеше да е пълна енигма. Съобщението, получено от анонимен адрес на Hotmail, не бе подписано и съдържаше подробни инструкции как Габриела да обиколи половината град с метро и таксита, преди да се изкачи на Катарина Хисен. Как постоянно да се оглежда за евентуална опашка и да бъде на мястото в 8 сутринта. Точно на минутата тя чу кабината на асансьора да пристига и вратите се разтвориха. Обърна се в трепетно очакване, но вместо Клара се появи клеща в тинейджер в торбести джинси, нахлупена бейсболна шапка и черно яке, твърде голямо за него. Вероятно скейтър, въздъхна Габриела и се облакати отново на перилата, зареяла поглед към хоризонта, сякаш бе най-естественото нещо на света да стои на 35 метра височина в ранното утро преди Коледа и да се наслаждава на гледката. Ало, или нещо си ми сърдита, или дегизировката ми е по-добра, отколкото очаквах, каза скейтърът. Габриела се извъртя и погледна право в ясно сините очи на Клара, надзъртащи изпод черната шапка с надпис МАИТ на челото. Тя не носеше никакъв грим и в сумрака лицето и изглеждаше сивкаво, изнорено, с хлътнали страни и тънки, безцветни устни. Върху тях все пак заигра слаба болезнена усмивка. Ало, Клара? Едва сподави вика си Габриела и я грабна в прегръдките си, мачкайки с длани шумолящото яке. Бузите на приятелката й бяха ледено студени. Клара, Клара, продължи да шепне Габриела. Това бе единственото, което успяваше да изтръгне от себе си. Всичко друго щеше да прозвучи плоско, неуместно, затова просто я притискаше с всички сили към гърдите си, сякаш искаше за миг да се слеят в едно. Когато най-сетне двете се разделиха, лицата им бяха мокри от сълзите на Клара, които въпреки старанията й да ги спре, упорито се ронеха една подир друга. Ало, извинявай, промълви тя. Извинявай, просто много ми се насъбра през последните дни. Ало, какво се е случило с косата ти? Поглади я леко Габриела. Приличаш на Кейди Ланг 28. Клара я погледна и се засмя, кратък смях, след който сякаш се скъса язовирна стена и вече не можеше да се каже дали ридае, или се смее. Ало, Кейди Ланг? Възкликна през сълзи тя. Това ли е най-доброто, за което успя да се сетиш? Кейди Ланг? Че кой изобщо я помни?
националната лесбийка на Канада, за Бога. Алол, но пък иначе ти отива, засмя се и Габриела. Алол, моля, отивам и да приличам на нея. Смехът им постепенно замря и те се озърнаха наоколо, връщайки се към реалността. Алол, следва ли стриктно инструкциите ми? Попита Клара. Алол, шпионските ти инструкции? Разбира се. Мотая се из целия град още от 6 часа сутринта. Алол, да се надяваме, че сме сами. Клара се огледа отново, неспокойното изражение на преследвано животно се бе върнало в погледа й. Успя ли да намериш кола? Алол, да, кимна Габриела. Заеха от един колега, който мисли, че ще пазарувам от Икеа. Мога да я задържа през коледните празници. Алол, и си извадила батерията от мобилния си телефон. Алола, също прерових всичките си дрехи за бръмбари, или както там ги наричаш в имейла си. Алол, добре. Хайде да слизаме надолу. Сьодермаун все още пустеше, когато прекосиха на отсрещния бряг и поеха към улица Хорн, където Габриела бе паркирала за етия Saab. Тя улови Клара под ръка и я придърпа по-близо до себе си. Имаше толкова неща за проумяване, толкова таинствена скръб за споделяне. Безброй важни въпроси. Но тя не можеше да събере куража да ги зададе. Все още не. Алол, как изобщо се добра до тук? Попита вместо това Габриела. Алол, с автобус. Уверявам те, че не е най-удобният начин за пътуване. Алол, и откъде намери тези хулигански дрехи? Алол, дълга история. Клара се озърна през рамо. Една тинейджерка в Амстердам ми ги даде. Ще ти разкажа за нея. Ще ти разкажа всичко, само веднъж да се качим в колата. Предното стъкло на черния автомобил вече бе поктире за пренасяне ритостта на кскреш, но Габриела не си даде труда да го изтърже. Чистачките щяха да се погрижат. Мигачите присветнаха в отговор на натискането на бутона на дистанционното. Алол, аз ще карам, защото знам къде отиваме, заяви Клара. А и ти ще си заета да ме слушаш. 27 асансьор с площадка за наблюдение в Стокхолм. Б. Пере. 28 Катрин Даун Ланг, канадска поп и кънтри певица, известна с сценичното име Кейди Ланг, което по нейно желание се изписва с малки букви. Б. Пере. Звезда, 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 отне им 2 часа и половина да стигнат до Аркиосунд. Клара шофираше спокойно и говореше почти непрекъснато. За Махмуд. За всяка ужасяваща случка. Сълзите се търкаляха тихо по бузите й, но тя отказваше да отстъпи волана на Габриела. Сякаш се нуждаеше от тази концентрация, за да се дистанцира от кошмарните, нереални събития. Убийството на Махмуд. Коварното двуличие на Сирил. Преследването и компютърът. Трудно осъществимият план на блици. Алло, значи не знаеш какво има на този лаптоп? Попита накрая Габриела. Каква е информацията, заради която се случва всичко? Клара мълчаливо поклати глава. Алло, единственият начин да разбереме като следваме плана на някакво надрусено 16-годишно амстердамско девойче? Клара я погледна с лека печална усмивка. Алло, но по-катски умно. Вярно, че е само на 16, но е истински, изпечен хакер. Алло, усмихна се в отговор Габриела, трябва да призная, че не разполагаме с много други възможности. Дали пък да не се свържим с онзи Бронзелиус от СЕПО? Алло, не. Само той липсва, за да затънем съвсем в говната. Накрая спряха на един паркинг в малко село, за което Габриела предположи, че е Аркиосунд. Надолу по пътя се виждаше пристен, а отвъд него – черните скали и морето. Клара изключи двигателя и подаде ключа. Алло, пристигнахме. Добре дошла в Аркиосунд. Известно време седяха в мълчание, наблюдавайки как снегът все по-яростно шиба в предното стъкло. Все още се топеше при допира, но това нямаше да е задълго. Скоро щеше да започне да натрупва. Алло, виж, каза сериозно Клара, ще разбера, ако поискаш да се върнеш обратно. Не мога да те карам да стоиш тук, след като аз самата не знам какво всъщност правя. А и все пак е Коледа. Габриела я изгледа така, сякаш не бе чула или не бе разбрала добре думите й. Накрая поклати глава. Алло, да се върна обратно точно сега. Я стига. Отвори вратата и излезе на студа. Едрите снежинки кацаха по лицето, по косата й. Тя се наведе и погледна очаквателно Клара, която още седеше зад кормилото. Алло, хайде, да вървим. Къде ще се срещнем с този твой приятел от детинство? Клара я последва навън и посочи надолу към Кея. Алло, ето там. След 15 минути.
или по-точно след 12. Алло, 12? Това наистина е доста точно. Алло, той ще спре на пристана в 11 часа и ще изчака само няколко минути. Ако не сме там, ще се прибере и ще дойде пак до вечера в 6. Тя приметна чантата с лаптопа през рамо. Най-добре да потичаме до брега, иначе ще замръзнем съвсем. Пътят до кея им отне по-малко от 5 минути. Откъм морето се носеше леден вятър, затова потърсиха заслон зад една затворена бензиностанция. И двете трепереха и търкаха длани, за да се сгреят. Алло, всеки момент ще се появи, каза Клара. Алло, явно имаш пълно доверие в този босе, отбеляза Габриела. Според описанията, на които се бе наслушала, си го представяше като истински корав жител на архипелага, момчето, с което Клара е отраснала сред уединените диви острови. Но всичко в нейното детство и без това бе толкова странно, толкова екзотично. Ходенето на училище с катерна въздушна възглавница, ловът, риболовът. Романтичната приказка за едно сираче, така различна от годините на собственото израстване в обикновено, заможно стокхолмско предградие. Клара не говореше много за миналото си, то беше такова, каквото беше. Но Габриела знаеше, че независимо колко се мъчи да се откъсне от него, нещо винаги ще тегли Клара назад. Особено след преместването и в Брюксел. Изведнъж откъм залива долетя приглушено боботене, дълбок, пулсиращ басов звук. Алое, приготви се, рече Клара. Отплаваме. 23 декември 2013 година, Аркьосунд, Швеция. Джордж отхапа от сандвича с отлежало сирене и опитире за пренасянета поне малко да се наслади на факта, че разполага с любимите си продукти за закуска. Кърстин го бе взела с себе си на пазар в едно мъгляво, забравено от бога градче на име Йострахюсби. Идеята навярно бе да не се налага тя да си отваря устата, за да не привлича вниманието на местните хора. Американците не бяха обичайна гледка в тези пущинаци, особено през зимата. В колата му бе минала през ум дръзката идея, щом слязат, да сграбчи за ръката първия срещнат фермер и да му каже да извика полицията. Но Кърстин сякаш четеше мислите му. Докато той паркираше с пърхащо от планове за бягство сърце, тя спокойно положи длан върху лакътя му. Алло, аз те харесвам, Джордж, каза тя и изражението й бе искрено. Дали пък в крайна сметка нямаше да се окаже негов тип момиче? Но моля те, не опитвай никакви глупости. Повярвай ми, няма да се замисля и за секунда дали да те застрелям в гърба. И тя повдигна ръба на пухеното си яке, под което се показа дръжката на голям, затъкнат в колана и автоматичен пистолет. Джордж прехапа език. Мимолетната вероятност да я изчука се разсея яко дим заедно с мечтите за бягство. Тя беше убийца, не биваше да го забравя. Затова подоптире за пренасене реда се съсредоточи върху прясно изцедения портокалов сок, хрупкавия хляб и отлежалото сирене. Чипса и бирата. Замразените пици и картофените крокети. Звезда, звезда, звезда. Той потрепери в модерната, подредена с вкус кухня. Независимо колко усилваше отоплението, непрекъснато му беше студено. Кафето в чашата му беше изстинало, а някой от американците бе изпил останалото в каната, която бе напълнил на събуждане. Всъщност събуждане не бе точно казано, защото почти не бе спал. Безпокойството и гузната съвест го гризяха непрестанно. Ако го оставяха без надзор поне за минута, щеше да разбие някой прозорец и да избяга. Подяволите райпари евтините му закани. Подяволите престъпленията, които бе извършил. Подяволите факта, че можеха да го застрелят в гръб. Подяволите всичко. Щеше просто да хукне по чорапи през снега. Но прозорците на стаята му на втория етаж бяха заключени с катинари, а Джош или някой друг винаги спеше на съседното легло. Дори и тук, на долния етаж, както прозорците, така и входната врата бяха залостени. И някой винаги дебнеше наблизо. Те бяха професионалисти. Не можеше да им се отрече. Единственото, което му оставаше, бе да се върне във всекидневната, да включи конзолата за игри, която бяха поставили там за развлечение, и да извърти още няколко нива на Halo 4 или Modern Warfare 3. Да изпразни съзнанието си. Да не мисли за миналото, нито за бъдещето. Просто да натиска бутоните и да излее собствения си ужас и гняв върху виртуалния враг. Тък му се бе настанил в креслото и бе влязъл в началното меню на Halo, когато чу от верандата гласа на Кърстин, поела сутрешното дежурство зад бинокъла. Алло, окото оранжево, произнесе тя с ясен, сдържан глас в слушалката си.
Всички в къщата освен Джордж бяха оборудвани с тях. Повтарям, код оранжево. 70% вероятност за идентификация. Обектът плюс още едно лице се качват в малък съд на Кея. Займете позиции. Думите едва бяха излезли от устата й, когато къщата внезапно оживя. Хората на Райпър се спускаха с тропот по стълбите, повечето вече в пълно бойно снаряжение. В антрето нахлузваха непромокаемите черни якета и зимните си ботуши. Джордж стана от мястото си и бавно излезе на верандата. Кърстин се беше долепила до окулярите и непрестанно докладваше обстановката. Ало, съдът вече се отделя от пристана. Двата обекта се качиха от към кърмата и изглежда, залегнаха на палубата. Това е рибарски катер с мощност около 80 конски сили. Вероятна максимална скорост 20 възела. На руля стои кормчия. Не се виждат оръжия. Останете на линия за направление и курс. Едва сега Джордж забеляза Райпър, който също се бе появил на верандата от другата врата и навличаше дебело яке. На дрошавите му сключени вежди вече бе нахлупена черна плетена шапка. Ало, значи не си сигурна, че е Валден? Изрече тихо той. Ало, не напълно, отвърна Кърстин, без да отлепя очи от бинокъла. Външната врата се захлопна. През стъклото на верандата Джордж видя двама облечени в черно мъже с продълговати гумирани торби през рамо да притичват през заснежената трева към пристена пред къщата. Малката закрита моторна лодка, която бе завързана там още от нанасянето им, вече бръмчеше, готова да потегли. Ало, но почти, попита Райпър. Ало, както казах, 70%. Носеше момчешки дрехи, а детайлите трудно се различават в снега. Но обектът е придружаван от жена, която би могла да е Габриела Зайфелман. Бяха скрити зад бензиностанцията. Лодката видях чак в последния момент. Пристигна от някаква странна шибана посока, при това с изключени светлини. Райпър се замисли, но само за секунда. Ало, не можем да си позволим повече грешки. Трябва ни 100% сигурност, за да предприемем интервенция. Той натисна бутона на слушалката си. Стартирайте план Б и чакайте моята команда. Не действайте при никакви обстоятелства, преди да имаме пълна идентификация. После се обърна отново към Кърстин. Алое, за сега ще ги следим с радара, за да видим къде ще отидат. Предполагам, не са толкова глупави, та да се крият при бабата и дядото на Валден, а и лодката, която ги взе, не беше тяхната. Разполагаме ли с информация кой друг може да ги е посрещнал? Ало, не, никаква. Райпър кимна и вече се бе опътил към Кея, когато, изглежда, забеляза Джордж. Ало, нали ще държиш под око шведския ни квартирант? Подхвърли той мимоходом. Джош му е подготвил спалнята. Ало, няма проблем, отвърна Кърстин. Ще спазваме протокола. Джордж проследи силуета му с очи, докато той не се изгуби в снега. Минута по-късно по-скоро усети, отколкото видя лодката, отдалечаваща се с угасени светлини през стоманено сивите води на залива. Ало, Джордж, обърна се към него тя, щом останаха сами. Навлизаме в оперативна фаза и повярвай ми, в твой интерес е да не знаеш какво се случва. Затова ще те заключа в спалнята. Джордж въздъхна, но нямаше сили да протестира. Тревогата, загнездила се в гърдите му, изсмукваше целия му живец. Ало, сериозно ли говориш? Все пак опита той. По дяволите, Кърстин, наистина ли се налага? Тя се изправи, наклони глава в страни и с лека усмивка му посочи пътя към антрето. Ало, хайде, не ставай бебе. Не разполагаме с цял ден. Ало, е, какво пък, свираме не Джордж. 23 декември 2013 година, Аркьосунд, Швеция. Едва когато лодката се обърна на 180 градуса и започна да се отдалечава от пристана на Аркьосунд, Габриела се осмели да обърне лице и да погледне приятелката си. Двете лежаха по корем върху мократа пластмасова палуба, а океанът се движеше като жива маса под тях. Когато набраха скорост, телата им започнаха осезаемо да подскачат, а мокрият сняг шибаше бузите им. Устните на Клара, едва на педя от лицето на Габриела, помръднаха, но гласът ѝ бе удавен от рева на мотора. Ало, какво? Извика Габриела. Клара повдигна едната си ръка и посочи към кабината. Ало, казвам да влизаме вътре, докато не сме се вдървили от студ. Пълзейки на четири крака, те доближиха вратата, която се отвори отвътре, за да ги пропусне. Едва бяха прекосили прага, когато огромен мъж в износени непромокаеми дрехи обгърна Клара в мечешките си обятия.
Изглеждаше поне 10 години по-стар от тях, макар Габриела да знаеше, че трябва да са приблизително на една възраст. Може би това се дължеше на голямата плешивина на темето му, заобиколена от кичур рядка белезникава руса коса. Необичайна прическа за наши дни, лишена от всякаква суетност. Беше около 2 метра висок и навярно тежеше над 100 кг. Ало, дявол го взел, Клара, изрече той на гърлени остери отландски диалект. Какви си ги надрубила пак? Тя се освободи от плена на ръцете му и се наведе да погледне през илюминатора. Ало, ще ти обясня, босе, обещавам. Но по-късно. Първо да стигнем някое безопасно място. Видя ли друга лодка, докато идваше насам? Ало, не е, отвърна мъжът, увеличи скоростта и лодката заподскача върху малките вълни така, сякаш се движеха по гофрирана ламарина. Но в това време и в окото да ти бръкнат, пак трудно можеш да ги видиш. Клара кимна. Отвъд стъклото снегът се сипеше на все по-гъсти парцали в смътната, сивкава светлина на деня. Ало, запознай се, това е моята приятелка Габриела. Габриела избърса водата от лицето си и протегна ръка, като в същото време се мъчеше да запази равновесие върху люлеещия се пот. Ало, приятно ми е, изрече тя така, сякаш се намираха на някой парти, а не на сред леденото море, бягайки бог знае от какво. Босе я придърпа към себе си и я дари със същата прегръдка, както и Клара. Ало, и на мен също. Дано не си ти тази, дето е навлякла неприятности на нашето момиче. Ало, не. По-скоро бих казала обратното. Ало, дявол го взел, да ти се не надява човек, обърна се мъжът към Клара. Цял живот се изплъзваш от радара, отлични оценки в училище, после университети, бръмчене из Европа, а сега изведнъж излиза, че движиш с терористи. А се караше на мен, задето въртя по малко търговийка с домашен алкохол. Ало, да, май трябва да се засрамя от себе си. Впрочем, Клара огледа тясната кабина, като стана дума за радари, намира ли ти се такъв на борда? Ало, че за какво ми е притрябвал? Сякаш не познавам островите като петте си пръста. Дори ти ще се ориентираш през тях и на сън. Ало, не, не за навигация. Просто искам да проверя дали не ни следят. Ало, да ни следят? Босе повдигна рошавите си вежди и поклати невярващо глава, оглеждайки събеседницата си. Между другото, какво е станало с косата ти? Ало, решила е да я остави в Амстердам, намеси се Габриела. Някой ще ми каже ли най-сетне къде отиваме? Ало, в наследственото имение на Босе, отвърна Клара. Нарича се Скалата на контрабандиста. Не знам дали това е официалното географско име, но семейството му има малка къща там, насред архипелага. Навярно в нея са си държали стоката, нали, Босе? Те никога не са били пламенни поддръжници на монопола на тази държава над производството на алкохол. Ало, напротив, усмихна се гордо Босе. Ако не беше монополът, нямаше да има никакъв пазар. Нито за моето производство, нито за контрабандната руска водка на дядо. Самогон, както и казваше той. Помниш ли как лятно време ходехме при него да ловим риба? Ало, разбира се, кимна Клара. А през втория семестър в Упсала аз учех там за изпитите. Островът е толкова малък и пуст, че определено няма какво да те разсее. Струва ти се, че си по-близо до Финландия, отколкото до Стокхолм. Ало, вярно, няма удобства като вода или електричество, рече оправдателно Босе, но пък вчера оставих малко запаси, тъй че няма нищо да ви липсва. Колкото повече се отдалечаваха от сушата, толкова по-дива ставаше гледката. Гористите острови отстъпваха място на сивкави късове скала, обрасли тук-там с трева и ниски храсти. Вече не се виждаха тухлени къщи, а само мрачно, студено море и гранит. Клара стоеше мълчаливо, вперила поглед в страничния илюминатор. Ало, отново у дома, а? Докосна я по ръката Габриела. Тя само кимна и избърса избилата в крайчеца на окото и сълза. Ало, защо не отиде в Аспоя? Попита Босе. Ало, не исках да рискувам. Ако са решили да наблюдават някое място, то положително ще е къщата на баба и дядо. Но никой не знае за острова на контрабандиста. Освен това там няма мобилно покритие, няма интернет, дори GPS-ът не работи добре. Ще имаме време да обмислим нещата на спокойствие. Продължиха пътя в мълчание. Габриела седна на пода и се облегна на стената на кабината. Направи и впечатление, че Босе не изпитва никаква нужда да разпитва Клара за преживелиците й. Сякаш му стигаше само фактът, че е до него. В безмълвното им разбирателство се съдържаше особено чувство на сигурност.
клепачите и започнаха да натежават под хипнотичната песен на двигателя и монотонните удари на вълните по корпуса. Сепна я гласът на Клара. «Ало, босе!» Извика тя. «Дявол да го вземе, пълен назад!» На острова се вижда дим. Габриела скочи на крака, отърсвайки се моментално от дрямката. Клара стоеше пред иллюминатора, долепила бинокъла до очите си. И наистина, изглеждаше, че от комина на малката къщурка, едва забележима върху скалистия остров пред тях, се вие тънка струя дим. 23 декември 2013 година, Аркьосунд, Швеция, заключен в стаята като животно. Като тигър в клетка. Или не, по-скоро като някакво шибано домашно кученце, което би сторило всичко, за да спечели своята храна, разходка или ласката на стопанина си. Толкова отвратително. Джордж се просна облечен върху леглото, придърпа едно одеяло върху себе си и зарови лице във възглавницата. За първи път от много време насам му идеше да заплаче. Как изобщо се бе озовал в това положение? Едва преди седмица бе проверявал прогнозата за времето от Брюксел с единствената тревога колко безкрайно и досадно ще бъде прекарването на Коледа с семейството му в Стокхолм. А сега? Сега би отрязал едната си ръка срещу възможността да позвани на баща си. Само ако разполагаше с телефон, щеше да му се обади на часа и да му каже всичко. За Райпър и проклетата му банда. За кокаина. За Готлип и глупавата грешка, която бе допуснал в жаждата си за бързи, лесни пари. Пари. Да се задавят с тях, дано. Прибирам се у дома, щеше да каже през сълзи. Прибирам се у дома и ще поправя всичко, ще те накарам да се гордееш с мен. Естествено, баща му щеше да е разочарован. Всичко, сторено от него, бе в пълна противоположност с идеалите на семейството. Но в крайна сметка щеше да разбере. Или ако не да разбере, то поне да му прости. Все пак му беше син, нали? Джордж се разрида звучно и продължително. «Ало, мамка му!» Изкрещява възглавницата. «Мамка му! Мамка му!» Още колко щеше да продължи това? Райпър и останалите сега бяха някъде из архипелага, гонейки онази, която с 70% вероятност бе Клара Валдеен. Той не се съмняваше, че ще я открият и че ако наистина се окаже тя, ще я убият. Точно както очевидно бяха убили още поне двама души. И това изобщо не ги тревожеше. Мъртвите бяха просто странични щети. Пренебрежими жертви в една война с непонятни за него причини и участници. Колко ли още бяха погубили в нея? И какво щеше да стане, щом приключат? Дали когато се върнеха обратно, щяха просто да стиснат ръката на Джордж, да му благодарят за добрата работа и да му платят отработените часове по сметката в мърчанти Тейлър плюс още 20% бакшиш? След всичко, което бе чул и видял, бавно започна да проумява истината, която през цялото време бе стояла точно под носа му, а той бе отказвал да я види. Ако в цялата история някой можеше да мине за странична щета, това беше именно той. О, Боже! Значи щяха да убият и него. Дали са го знаели още от самото начало? Дали и Еплби е бил в течение на риска, изпращайки го с ясното съзнание право в устата на дявола, давайки му като на смъртник онази прощална вечеря в Комшесоа? Джордж седна в леглото. Главата му бе натежала, пулсираща от смъртен страх. Застанал на колене, той се облакати върху перваза на прозореца и подръпна резето, удържано от огромен, тежък катинар. Отвън топящите се снежинки образуваха вадички по стъклото. Дали можеше да го счупи? Той изви врат и погледна надолу към земята. Намираше се на третия етаж, на 5 или 6 метра над пожълтялата трева. Ако по някакъв начин успееше да се изкатери и да увисне от перваза, до земята щяха да му останат не повече от 4 метра. Но Кърстин щеше да чуе счупването на стъклото и без колебание да го застреля в гръб, докато куцука през сивото ветровито утро с навехнат или счупен крак. Споредно задавено ридание той пусна резето и зарови лице в дланите си. Къщата бе напълно смълчана. Тишината се нарушаваше само от вятъра, свирещ в страхите. Той отвори очи и огледа малката стая с цветни тапети. Две неоправени легла. Шкаф, в който Джош бе наредил на акуратни купчинки бельото, спортните дрехи и джинсите си. Джордж отиде до шкафа и започна припряно да рови из чекмеджетата. Дори не знаеше какво точно търси, но каквото и да бе, то не се намираше сред марковите тениски и боксерки. Тънката врата на килера стоеше открехната и той я дръпна, за да надникне в тъмнината. Лъхна го студен, застоял въздух.
Тък му се канеше да я затвори отново, когато чу тихо пръщене и нещо като приглушен глас. Пъхна глава вътре и изчака очите му да привикнат с мрака. Отляво, в самия ъгъл, примигваше бледа зелена светлинка. Джордж коленичи и прокара пръсти по голото дюшеме на пода. Светлинката идваше от зарядно устройство. Той го грабна и го изтръгна от контакта. В него бе включена малка радиостанция с хендсфри, от същия модел като тези на Райпър и екипа му. Едва повярва на очите си. Явно в бързината бяха забравили резервния комплект да се зарежда в килера. Разнесе се ново пръщене, последвано от кратки, насечени реплики. Погледът му се стрелна към заключената врата на стаята. С треперещи ръце той закрепи слушалката върху ухото си и седна на пода. Така можеше да чуе всичко, случващо се в къщата. Щеше да разбере и ако Кристин тръгне да се качва по стълбите. 23 декември 2013 година, архипелагът Света Ана, Швеция. Клара не грешеше. Видимостта бе значително ограничена от снега, но над комина на къщурката определено се виеше дим. Тя свали бинокъла и се обърна към Босе, вцепенена от ужас. Как се бяха добрали до тук? До нейното единствено скривалище? Но Босе не забави хода на лодката, а само посрещна погледа и невъзмутимо, с усмивка в ъгълчето на устните. Ало, спокойно, Клара. Аз минах от тук да запаля огъня, преди да те взема от Аркиосунд. Не можех да те оставя да зъзнеш на студа, нали? Ало, да те вземат мътните, Босе, измърмори намусено тя. Като нищо щеше да ми докараш инфаркт. Ало, е пък ти на мен, обади се Габриела. Наистина си адски напрегната. Клара въздъхна дълбоко, усещайки как пулсът ти възвръща обичайния си ритъм. Ало, колко дърва си сложил в печката, те още гори? Попита. Ало, достатъчно, да речем, отвърна доволно Босе. Звезда, звезда, звезда. Няколко минути по-късно лодката доближи скалата на контрабандиста. Клара, която стоеше на носа, скочи с лекота на каменистия бряг и приметна клупа на въжето върху един от коловете на прогнилия пристен. Трябваше да заслони очите си с длан от вятъра и снега, за да огледа по-добре малката постройка. Някога боядисана в тъмно-червено като всички останали къщи на архипелага, тя бе така обрулена от бурите и избеляла от слънцето, че 100-годишните чамови дъски бяха останали почти голи. Цяло чудо бе, че двукрилите и прозорци още стояха непокътнати. Босе не сипеше с щедра ръка средства за поддръжка на тази част от наследството си. Малкото заливче, където акостираха, представляваше естествено пристанище. От него до къщата имаше не повече от 50 метра. От другата страна на острова вече се надигаха високи, пенести вълни и Клара знаеше, че след обед и през нощта времето ще се влоши още. Отвъд скалите, чак до хоризонта, се простираше сивото, безмилостно море. Първия път, когато Босе я бе довел тук, и бе хрумнало, че навярно така би изглеждал краят на света. Сега той бе заед да помага на Габриела, която имаше доста объркан и изморен вид, да слезе от борда. Клара изпита моментно угризение на съвестта, задето я бе въвлякла в цялата тази каша, но нямаше как да се справи сама. Алое, момичета, извика Босе през снежната фъртуна, надявам се да ви е удобно. Ще си мисля за вас до вечера, докато се гуша под пухената завивка у дома. Той се засмя и прегърна Габриела през кръста. Тук не е като градския живот и адвокатската кантора, а? Клара улови раздразнената си приятелка под ръка и я откъсна от него. Алло, не я подценявай, Босе. Тя не е просто обикновен адвокат. Алло, ти знаеш най-добре. Нали заедно сте учили в университета? Докато ние, бедните контрабандисти, се мъчим като грешни дяволи. Той многозначително изсумтя и пое напред. Алло, май си пада по теб, прошепна Клара. Алло, голям късмет, няма що, отвърна и Габриела с усмивка. Тримата влязоха в къщата и захлопнаха вратата след себе си, скривайки се от виелицата и студа. Цялото помещение заемаше около 30 квадратни метра, като в единия му край паянтова стълба водеше до висока ниша за спане. Пред печката бе поставен продънен зелен диван. Стените, както и подът, бяха от голи, грубо издялани чамови дъски. В единия ъгъл имаше импровизирана кухня, състояща се от газов котлон и няколко тенджери. Босе побърза да хвърли в огъня още 2-3 цепеници. Ало, дърва има колкото щете. Газовата бутилка е пълна, ядене също се намира. Картофени крокети, яйца, свекло, пушена сьомга. Все ще ви стигне за някой и друг ден. А, донесъл съм и още нещо специално.
и той извади пластмасова бутилка от литър и половина сухлузен етикет на Кока-Кола, пълна с безцветна течност. Ало, какво е това? Очуди се Габриела, но Клара само поклати глава. Ало, ах ти, босе. Предполагам, че е мостра от отлежалия ти домашен еликсир. Ало, опозна. Изпъчи гърди домакинът. Специалитетът на архипелага. Няма по-добра пиячка на света от това течно злато тук. Коледа е все пак, ще трябва с нещо да си облажите душата. Той погледна часовника си. Ало, е, настанявайте се удобно, пък аз ще дойда утре да ви нагледам, ако времето позволи. А сега си имам друга работа. Ало, хайде, обирай си крушите тогава, каза Клара с чувство на внезапно облегчение, че ще остане сама с Габриела. Ние ще се оправим. После отиде до босе, прегърна го и добави тихо, благодаря ти за всичко. Отново ми спаси живота. Ало, глупости, дреболия, изчерви се смутено той. Ще ми се да можех да сторя повече. Ало, и това е предостатъчно. Босе се опъти към вратата, но там спря с ръка върху дръжката. Ало, между другото, донесъл съм ти и пушката. За всеки случай. И посочи към лавицата, където лежеше нейната двуцевка редом с две кутии патрони. Клара доближи и го потупа по бузата. Ало, много мило от твоя страна. Но опрали до нея, значи наистина съм го загазила.